От Вилаермоса до Оахака. Преди да напуснем Вилаермоса, посетих ЦПКОН, Центъра за проучване на културите на олмеките и майите. Исках да попитам учените дали в района има други важни олмекски обекти. За моя изненада те ме посъветваха да потърся по-надалеч. В Монте Албан, провинция Оахака, стотици километри на югозапад, археолозите очевидно открили олмекоидни артефакти и релефи, за които се смятало, че изобразяват самите олмеки. С Санта имахме намерение да заминем направо на северо-исток към полуостров Юкатан. Пътуването до Монте Албан означаваше голямо отклонение, но решихме да го предприемем с надеждата това да хвърли нова светлина върху олмеките. А и пътят през громадните планини към сърцето на скритата долина, в която се намираше град Оахака, обещаваше да е много красива. Потеглихме на запад по край изгубения град Лавента, отново минахме по край Коатцекоалкос, след това продължихме по край Сайлайлома Бонита към кръстопътния от град Тукстепек. Оставихме зад себе си обезобразената и почерняла от петролната индустрия област, прекосихме район с ниски хълмове, чието полегати склонове бяха покрити с тучна зелена трева, и навлязохме сред равнина с грижливо обработвани ниви. В Тукстепек, където започваха планините, направихме остър завой на юг по магистрала 175 за Оахака. На картата изглеждаше едва наполовина от разстоянието, което бяхме изминали от Вилаермоса. Пътят обаче се оказа сложен, опъващ нервите и обтягащ мускулите, безкрайни зигзаги, които се издигаха към облаците като стълба към небето. Минахме през райони с различна планинска растителност, всяка обхващаща специфична климатична ниша, докато се изкачихме над облачната покривка и стигнахме на място, където познати видове процъфтяваха в гигантски форми, като трифидите на Джон Уиндам, и придаваха свръхестествен извънземен вид на пейзажа. 700-те километра от Вилаермоса до Оахака ни отнеха 12 часа. Когато стигнахме, по ръцете ми бяха излезли пришки от стискането на волана по остроте завой. Очите ми бяха замъглени и постоянно си представях шеметните пропасти край магистрала 175 в планината, където растяха трифидите. Град Оахака е известен с вълшебните си гъби, марихуаната си и да. Лоуренс, който през 20-те години на век написал там част от романа си «Пернатата змия». В него все още се усеща бухемската атмосфера и сред тълпите по баровете и кафенетата, тесните кълдъръмени улички, старите сгради и обширните площади до късно вечер кипи възбуда. Настанихме се в стая, която гледаше към един от трите открити вътрешни двора на хотел Лозго Лондринас. Леглото беше удобно. В небето сияеха звезди. Ала колкото и да бях уморен, не успях да заспя. Държеше ме буден мисълта за цивилизаторите. Брадатите богове и техните спътници. В Мексико, както и в Перу, те, изглежда, бяха претърпели провал. Така загатваха легендите и не само легендите, както на другата сутрин установих в Монте Албан. Глава 19. Приключения в подземния свят. Пътувания до звездите. Теорията за хипотетичната трета цивилизация обяснява приликите и фундаменталните разлики между Древен Египет и Древна Месопотамия, като предполага, че двете страни са получили общо цивилизационно наследство от един и същи древен предшественик. Не са правени сериозни хипотези за мястото, където може да е съществувала тази първична цивилизация, нито за характера и периода на разцвета й. Подобно на черна дупка в космоса, тя просто е невидима. И все пак присъствието й може да се изведе от нейното въздействие върху видими неща, в този случай цивилизациите на Шумер и Египет. Възможно ли е този таинствен общ предшественик, същият невидим източник на влияние да е оставил следи и в Мексико? В такъв случай трябваше да очакваме да открием известни културни сходства между древните мексикански цивилизации и тези в Шумер и Египет. Също трябваше да очакваме да се сблъскаме с огромни разлики, резултат от продължителния период на самостоятелно развитие, който в исторически времена бе разделял всички тези области. Трябваше да очакваме обаче да установим по-малки разлики между Шумер и Египет, които през историческия период постоянно бяха поддържали контакт, отколкото между двете близкоисточни култури и централноамериканските, които в най-добрия случай бяха имали само случайни, незначителни и откъслечни контакти, преди Колумб да открие новия свят през 1492 година. Мъртвояди, земни чудовища, звездни царе, джуджета и други роднини.
Поради някаква странна причина, която няма обяснение, древните египтяни имали склонност и изпитвали почит към джуджетата. Същото се отнася за цивилизованите народи на Древна Централна Америка чак до олмекски времена. И двата народа вярвали, че джуджетата са пряко свързани с боговете. И в двата случая джуджетата били смятани за танцьори и били изобразявани като такива в произведенията на изкуството. През раннодинастичния период в Египет преди повече от 4500 години хелиополските жреци особено предпочитали 9 всемогъщи божества. Аналогични религиозни представи се наблюдават при ацтеките и майите в Централна Америка. Попол Вух, свещената книга на древните майкиче в Мексико и Гватемала, съдържа няколко откъса, които ясно показват вяра в звездното прераждане, прераждане на мъртвите като звезди. След като били убити, например, героите-близнаци Хунахпо и Ксбаланке са изправили сред светлината и мигом са издигнали в небето. Сетне небесният свод и лицето на земята се осветили. И те заживели в небесата. В същото време 400-те другари на близнаците, които също били убити, се въздигнали и отново станали другари на Хунахпо и Ксбаланке и били превърнати в небесни звезди. Както видяхме, повечето предания за бога цар Кецалкоатъл акцентират върху цивилизационните модела и учения. Народите на Древно Мексико обаче също вярвали, че неговото човешко проявление умряло и после той се преродил като звезда. Затова най-малкото е странно да узнаем, че през епохата на пирамидите, преди повече от 4000 години, държавната религия на Египет се основавала около вярата, че мъртвият фараон се преражда като звезда. Пели се ритуални заклинания, чиято цел била да улеснят бързото прераждане на мъртвия владетел в небесата. О, царю, ти си тази велика звезда, спътникът на Орион, който пътува в небето с Орион. Ти се възкачваш на изток в небето, възраждаш се и се подмладяваш. И преди сме се сблъсквали с съзвездието Орион в платото Наска, и пак ще се сблъскваме с него. А сега да разгледаме древноегипетската книга на мъртвите. Части от нейното съдържание са древни колкото самата египетска цивилизация и тя играе ролята на нещо като справочник за превъплъщенията на душата. Това произведение съветва мъртвите как да се справят с опасностите на отвъдния живот, позволява им да възприемат формата на няколко митични същества и им разкрива паролите, необходими за допускането им на различни етапи или равнища от подземния свят. Съвпадение ли е, че народите от Древна Централна Америка са съхранили аналогична представа за опасностите на отвъдното? Широко се вярвало, че подземният свят се състои от 9 кръга, през които покойниците пътуват в продължение на 4 години, като по пътя преодоляват препятствия и опасности. Кръговете имат очевидни имена като място, където се сблъскват планините, място, където се изстрелват стрелите, планина от ножове и така нататък. И в Древна Централна Америка, и в Древен Египет се вярвало, че пътуването на мъртвия в подземния свят става с лодка, карана от богове-гребци, които го водели от кръг в кръг. В гробницата на двойния гребен, владетел на майския град Тикал от 8 век, е открито изображение на тази сцена. Подобни изображения се явяват в цялата долина на царете в Горен Египет, особено в гробницата на Тутмос III Римско, фараон от Хъви Украинско и Украинско и Украинско и династия. Съвпадение ли е, че пътниците в ладията на мъртвия фараон и в каното, с което двойният гребен прави последното си пътуване, и в двата случая се състоят от куче или божество с кучешка глава, птица или божество с птича глава и маймуна или божество с маймунска глава? Седмият кръг на древния мексикански подземен свят се нарича Теокоялкоалоя, място, където зверовете ядат сърца. Съвпадение ли е, че един от кръговете на древноегипетския подземен свят, залата на съда, се характеризира с почти идентични символи? В този критичен момент сърцето на покойния се претегля на везни, на другото блюдо на които поставят перо. Ако е тежко от грехове, сърцето ще наруши равновесието. Бог Тот записва присъдата на плочката си и сърцето незабавно се изяжда от страховит звяр, хибрид между крокодил, хипопотам и лъв, наречен мъртвояда. Накрая нека отново се върнем в Египет през епохата на пирамидите и да разгледаме привилегированото положение на фараона, което му позволявало да избегне пътеките на подземния свят и да се прероди като звезда. Част от този процес били ритуалните заклинания.
Също толкова важна била таинствена церемония, известна като отваряне на устата, винаги провеждана след смъртта на фараона, която според археолозите датира от преддинастически времена. Участвали върховният жрец и четирима негови помощници, които с помощта на пешенкев, ритуален режещ инструмент, отваряли устата на покойния бог цар, действие, смятано за задължително за прераждането му в небесата. Запазените релефи и други изображения на тази церемония не оставят съмнение, че жреците нанасяли на мумифицирания труп силен физически удар с пешенкефа. Освен това неотдавна бяха открити свидетелства, които показват, че една от камерите в голямата пирамида в Гиза може да е служила за провеждане на тази церемония. Всичко това намира странно и скривено отражение в Мексико. Вече обсъдихме човешкото жертвоприношение в предколумбовата епоха. Случайно ли е, че жертвоприношенията са извършвали на пирамида, че церемонията се провеждала от върховен жрец с четирима помощници, че се използвал режещ инструмент, жертвен нож, с който се нанасил силен физически удар на жертвата, и че според древните мексикански вярвания, нейната душа се издигала направо в небето и избягвала опасностите на подземния свят. Тъй като тези съвпадения продължават да се множат, логично е да се запитаме дали няма някаква скрита връзка. И се убеждаваме в това, когато научаваме, че общото наименование на жертвоприношение в цяла древна Централна Америка е Паудареньячи, което означава да отвори устата. Следователно възможно ли е да не става дума просто за поразителни съвпадения в толкова отдалечени географски райони и в различни исторически периоди, а за някакви слаби и изопачени общи спомени, произхождащи от най-дълбока древност? Египетската церемония на отваряне на устата едва ли е пряко повлияла върху мексиканската церемония със същото име или пък обратно. Фундаменталните разлики между двата случая го изключват. Изглежда възможно обаче приликите им да са останки от общо наследство, получено от общ предшественик. Народите на Централна Америка използвали това наследство по един начин, египтяните – по друг, но и двете цивилизации съхранили известна обща символика и наименования. Тук не е мястото подробно да се занимаваме с смисъла на древните и мъгляви връзки, за които загатват египетските и централноамериканските свидетелства. Преди да продължим обаче, струва си да отбележим, че подобни аналогии свързват религиозните системи на предколумбова Мексико и Шумер в Месопотамия. Свидетелствата отново говорят повече в полза на общ древен предшественик, отколкото на пряко влияние. Да вземем например случая с Оанес. Оанес е старогръцкият вариант на шумерското име Оан, съществото амфибия, описано в част Второ Римско, за което вярвали, че донесло изкуствата и уменията на месопотамската цивилизация. Легенди, датиращи от преди 5000 години, разказват, че Оан живеел в морето и вяса сутрин изплувал от водите на Персийския залив, за да цивилизова и наставлява човечеството. Съвпадение ли е, че на езика на майите Оана означава онзи, който живее във водата? Да разглезаме също Тиамат, шумерската богиня на океаните и силите на първичния хаос, винаги изобразявана като хищно чудовище. Според месопотамските митове Тиамат се изправила срещу другите божества и предизвикала ужасни опустошения преди накрая да бъде унищожена от небесния герой Мардук. Тя си отворила устата, Тиамат, за да го погълне. Той пуснал вътре злия вятър, за да не може тя да си затвори устните. Ужасните ветрове изпълнили търгуха й. Сърцето се стегнало. Тя държала устата си широко отворена. Той изстрелял стрела, тя пронизала корема й. Той разцепил вътрешностите й, разсякал сърцето й. Омаломощил я и погубил живота й. Повалил тялото и изстъпил отгоре му. Докато гледал чудовищния труп на Тиамат, Мардук замислил произведение на изкуството и в главата му започнал да се оформя велик план за създаване на света. Първо разцепил черепа на Тиамат и прерязал артериите й. После я разсякал на две части като сушена риба и от едната половина сътворил небето, а от другата – земята. От гърдите й направил планини, от плюнката й – облаци, а от очите й – реките Тигър и Ефрат. Странна, жестока легенда, при това изключително древна. Древните цивилизации на Централна Америка имали свой вариант на тази история. В него Кецалкоатъл, във въплащението си на бог творец, възприел ролята на Мардук, докато тази на Тиамат била изиграна от Сипактли, великото земно чудовище.
Кецалкоатъл хванал крайниците на Сипактли, докато плувала в първочните води и разкъсал тялото и на две, като едната половина образувала небето, а другата – земята. От косата и кожата й направил тревата, цветята и растенията, от очите й, кладенците и изворите, от раменете й, планините. Дали странните паралели между шумерските и мексиканските митове са чисто съвпадение, или са белязани от културните следи на изчезнала цивилизация? В такъв случай лицата на героите от тази пракултура наистина може да са били изсечени от камък и хилядолетия наред да са били предавани като наследство, понякога пред очите на всички, понякога погребвани, докато за последен път бъдат разкопани от съвременните археолози и получат имена като Олмекска глава и Чичо Сам. Монте Албан, крахът на властните мъже, възрастта на Монте Албан се определя на около 3000 години. Той е разположен върху голям, изкуствено подравнен хълм, който гледа към Оахака. Състои се от правоъгълен участък, големия площад, заобиколен от групи пирамиди и други сгради, издигнати в строго определен геометричен ред. Общото впечатление за хармония и пропорционалност се дължи на стриктния симетричен план. Послушах съвета на учените от ЦПКОМ, с които бях разговарял, преди да напусна Вила Ермоса, и първо се запътих към крайния югозападен ъгъл на Монте Албан. До ниска пирамида бяха натрупани предметите, които толкова отдалеч бях дошъл да видя, няколко десетки стели, изобразяващи негри и кавказци. Равни в живота. Равни и в смъртта. Ако наистина беше съществувала неизвестна велика цивилизация и тези скулптури разказваха част от нейната история, в нея се съдържаше послание за расово равенство. Никой, който бе виждал гордостта или изпитвал обаянието на громадните негърски глави от Лавента, не можеше сериозно да си представи, че прототипите на тези величествени изваяния са били роби. Брадатите мъже с фини аристократични лица също нямаха вид на хора, които ще коленичат пред някого. Стелите от Монте Албан обаче, изглежда, изобразяваха краха на тези властни мъже. Те едва ли бяха дело на същия народ, който бе създал скулптурите от Лавента. Качеството на изработка беше прекалено ниско. Но които и да бяха, и въпреки неумението си, тези творци се бяха опитали да изобразят същите негроиди и брадати кавказци, каквито бях видял в Лавента. Там скулптурите бяха отразявали сила, могъщество и жизненост. В Монте Албан забележителните непознати бяха трупове. Всечки бяха голи, повечето бяха кастрирани, някои се бяха свили на кълбо, сякаш за да избегнат порой от удари, други бяха безсилно простнати на земята. Археолозите смятаха, че скулптурите изобразяват трупове на военнопленници. Какви военнопленници? Откъде? В края на краищата това бе Централна Америка, новият свят, хиляди години преди Колумб. Нима не бе странно, че тези сцени на жертви от война не представят нито един местен американец, а само изключително расови типове от Стария свят. Кой знае защо ортодоксалните учени не го намираха за озадачаващо, въпреки че според тях стелите бяха извънредно стари датиращи от периода между 1600 г. Пехре, хехре. Както и в други обекти, тези хронологически рамки бяха определени въз основа на анализ на свързана с находките органична материя, а не на самите изображения, които бяха изсечени върху гранити, затова трудно можеха обективно да се датират. Наследството в Монте Албан бяха открили все още неразчетено, но напълно развито иероглифно писмо. Много от надписите бяха изсечени върху същите стели като грубите кавказски и негроидни фигури. Специалистите приемаха, че това е най-древната известна писменост в Мексико. Освен това беше ясно, че хората, които са живели тук, са били отлични строители с необикновено задълбочени астрономически познания. Тяхната обсерватория, странна постройка с форма на връх на стрела, се намираше под ъгъл от 45 лао спрямо главната ос, нарочно наклонена на няколко градуса от посоката север-юг. Когато се вмъкнах в обсерваторията, установих, че тя представлява система от тесни тунели и стръмни вътрешни стълбища, от които се разкрива гледка към различни части на небето. Подобно на жителите на Трес Запотес, жителите на Монте Албан бяха оставили категорични свидетелства за своите математически познания в формата на изчисления, обозначени с чертички и точки. Те също бяха използвали забележителния календар, въведен от олмеките и тясно свързан с по-късните май, който предсказваше, че свършекът на света ще настъпи на 23 декември 2012 година.
Ако календарът и маниакалното отчитане на времето бяха част от наследството на древната забравена цивилизация, майите трябва да се нареждаха сред нейните най-верни и вдъхновени наследници. Времето, както през 1950 година, пише археологът Ерик Томпсън, беше най-голямата загадка на майската религия, тема, която пропила мисленето на майите до степен, безпрецедентна в историята на човечеството. Докато продължавах пътуването си из Централна Америка, аз все по-дълбоко потъвах в лабиринтите на тази странна и вдъхваща благоговение загадка. Глава 20. Деца на първите хора. Паленке, провинция Чиапас. Спускаше се вечер. Седях точно под североизточния ъгъл на майския храм на надписите и гледах на север над смрачаващата се джунгла, където теренът се спускаше надолу към заливната долина на Усумасинта. Храмът се състоеше от три камери и се издигаше върху девететажна пирамида, висока близо 30 метра. Чистите, хармонични линии на тази структура излъчваха усещане за изящество, ала не и за слабост. Тя беше яка, вкоренена в земята, издръжлива, плотна чиста геометрия и въображение. Погледнах надясно и видях двореца, голям правоъгълен комплекс върху пирамидална основа, доминиран от тясна четириетажна кула, смятана за обсерватория на майските жреци. Сред дърветата, над които прелитаха пъстри папагали, бяха пръснати още няколко интересни сгради, погълнати от хищната джунгла. Това бяха храмът на орнаментираният кръст, храмът на слънцето, храмът на броенето и храмът на лъва, все имена, измислени от археолозите. Безвъзвратно беше изгубено невероятно много от онова, в което майите бяха вярвали, което бяха обичали и което бяха запомнили от древни времена. Макар че отдавна се бяхме научили да разчитаме техните дати, едва започвахме да напредваме в разшифроването на сложните им иероглифи. Изправих се и изкачих последните няколко стъпала до главната камера на храма. В задната стена бяха вградени две големи сиви плочи и над тях бяха изсечени 620 майски иероглифа, разположени в редове като фигури на шахматна дъска. Те имаха форма на лица, чудовищни и човешки, наред с цяла менажерия от митични същества. Какво пишеше там? Никой не знаеше със сигурност, защото надписите, смесица от думи, образи и фонетични символи, все още не бяха напълно разчетени. Беше очевидно обаче, че някои иероглифи се отнасят до епохи, отдалечени на хилядолетия от нас, и че разказват за хора и богове, които са играли различна роля в праисторическите събития. Гробницата на Пакал, в громадните каменни плочи на пода, вляво от иероглифите, имаше отвор, от който започваше стръмно вътрешно стълбище. То водеше до помещение, погребано дълбоко в недрата на пирамидата, където се намираше гробницата на господаря Пакал. Издялани от отлично полирани варовикови камъни, стъпалата бяха тесни и изненадващо хлъзгави от влагата. Аз заех извъртяна настрани рачешка поза, включих фенерчето си и предпазливо заслизах в мрака, като се опирах на южната стена. Това усойно стълбище бе останало скрито от деня на първоначалното си затваряне през 683 г. до юни 1952 година. Когато мексиканският археолог Алберто Рус беше вдигнал покриващите пода на храма плочи, макар че през 1994 година в Паленке бяха намерили друга подобна гробница, Рус имаше честа да е първооткривателят на такава структура в пирамида в Новия свят. Строителите нарочно бяха запълнили стълбището с буклук, поради което на археолозите им трябвали още 4 години, за да го разчистят и стигнат додолу. Най-после влезли в тясната камера с стъпаловиден свод. На пода пред тях лежали скелетите на 5-6 млади индианци, принесени в жертва. В отсрещния край се виждала громадна триъгълна каменна плоча. Когато я вдигнали, пред Рус се разкрила забележителна гробница. Той я описва като огромно помещение, което изглеждаше изсечено в лед, нещо като пещера, чието стени и покрив сякаш бяха идеално изгладени, или като изоставен параклис с купол, драпиран с завеси от сталактити, от чието пот се издигаха дебели сталагмити, напомнящи восък от разтопена свещ. Това помещение, също с стъпаловиден свод, било дълго 9 и високо 7 метра. По стените имало хоросанови релефи на господарите на нощта, деветте божества, които управлявали през часовете на мрак. В средата на камерата, под зорките погледи на тези фигури, лежал монолитен саркофаг, затворен с богато орваментирана петтонна каменна плоча. Вътре открили скелет на висок мъж с цяла съкровищница от нефритени накити.
Върху черепа имало мозаечна смъртна маска от 200 нефритени фрагмента. Това били тленните останки на Пакал, владетел на Паленке от 7 век. Надписите съобщавали, че владетелят умрял на 80 години, но скелетът в саркофага, изглежда, принадлежал на наполовина по-млад човек. Когато стигнах дъното на стълбището на около 25 метра под пода на храма, аз пресякох камерата с принесените в жертва младежи и погледнах в гробницата на Пакал. Беше влажно, миришеше на муха и тлен и цареше изненадващ студ. Вграденият в пода саркофаг имаше странна форма, силно разширен при краката като древноегипетските ковчези. Те бяха от дърво и имаха широка основа, тъй като често бяха стоели изправени. Но ковчегът на Пакал беше от масивен камък и лежеше хоризонтално. Тогава защо майските занаятчии си бяха направили труда да разширят основата му, след като трябва да са знаели, че е безсмислено? Дали сляпо не бяха възпроизвеждали модела на някакъв древен прототип, причините за чиито особености отдавна бяха забравени? Подобно на вярванията за опасностите в задгробния живот, дали саркофагът на Пакал не можеше да израз на общото наследство, свързващо древен Египет с древните централноамерикански култури? Тежкият правоъгълен капак на саркофага беше дебел 25 см, широк 90 см и дълъг 3,80 м. Явно и той следваше същия оригинал като покритите с великолепни изображения блокове, които древните египтяни бяха използвали със същата цел. Всъщност, капакът щеше да изглежда напълно естествено в долината на царете. Само че имаше една голяма разлика. Представената върху него сцена не приличаше на изображенията, които можеха да се срещнат в Египет. Лъчът на фенерчето ми осветяваше гладко обръснат мъж, облечен в нещо като плътно прилепнал към тялото му костюм, ръкавите и крачолите на който бяха събрани в пищни маншети на китките и глезените. Мъжът бе полегнал на седалка, поддържаща долната половина на гърба и бедрата му, тилът му удобно се подпираше на облегалка и той напрегнато се взираше напред. Ръцете му сякаш се движеха, като че ли дърпаха лостове, ходилата му бяха боси и отпуснато висяха пред него. Нима това трябваше да е Пакал, царят на майите? В такъв случай защо беше изобразен да управлява някаква машина? Смяташе се, че майите не са имали машини. Те дори не бяха открили колелото. И все пак с страничните си табла, нитове, тръби и други устройства, структурата, в която беше полегнал Пакал, по-скоро изобразяваше техническо съоръжение, отколкото преминаването на човешката душа в света на мъртвите, както твърдеше един учен, или падането на царя в безплътната паст на земното чудовище, както предполагаше друг. Спомних си мъж в змия, олмекския релеф, описан в глава 17. Той също ми беше заприличал на наивно изображение на машина. Нещо повече, мъж в змия произхождаше от Лавента, където беше свързан с няколко брадати фигури, очевидно кавказци. Гробницата на Пакал бе най-малко 1000 години по-късна от съкровищата в Лавента. Въпреки това една малка нефритена статуетка, открита до скелета в саркофага, като че ли беше много по-древна от другите гробни дарове. Тя изобрадяваше възрастен кавказец с остра брадичка, облечен в дълга роба. Пирамидата на магиосника, Уксмал, Юкатан, в един бурен следобед на 700 км северно от Паленке аз започнах да се изкачвам по стъпалата на друга пирамида. Тя представляваше сграда с стръмно наклонени стени, по-скоро с овална, отколкото квадратна основа с дължина 73 и широчина 37 метра. Нещо повече, пирамидата беше изключително висока и се издигаше на 37 метра над околната равнина. От памтивека тази структура, която наистина приличаше на замък на вълшебник, се бе наричала пирамидата на магиосника или домът на джуджето. Тези имена идваха от една майска легенда, според която цялата пирамида била издигната от джудже с свръхестествени способности само за една нощ. Докато се изкачвах, стъпалата все повече ми се струваха ненормално тесни. Инстинктивно ми се искаше да се наведа напред и да се притисна към стената на пирамидата. Вместо това вдигнах поглед към дневно навъсеното небе над мен. Кръжаха ята черни птици и надаваха остри крясъци, като че ли търсеха убежище от някаква надвиснала катастрофа, гъстите ниски облаци, които няколко часа по-рано бяха скрили слънцето, сега бяха толкова разлютени от силните ветрове, че сякаш кипяха. Пирамидата на магиосника в никакъв случай не бе уникална с това, че легендите я свързваха с свръхестествените способности на джуджетата,
чието архитектурни и каменоделски умения бяха широко известни в Централна Америка. Строителството им се отдаваше с лекота, уверяваше едно типично майско предание, само трябваше да подсвирнат и тежките скали сами се преместваха където трябва. Както читателят може би си спомня, друга подобна легенда разказваше, че грамадните каменни блокове в тайнствения град в Андите Тиахуанако се носели във въздуха под звуците на тръба. Следователно и в Централна Америка, и в далечните райони на Андите бяха свързвали странни звуци с чудотворното издигане на масивни скали. Какво означаваше това? Дали по някаква случайност в тези географски изолирани една от друга области независимо не бяха измислили две почти идентични фантазии? Но това не ми се струваше много вероятно. Струваше си да се разгледа вероятността в такива разкази да са се съхранили общи спомени за древна строителна техника, позволяваща издигане на грамадни каменни блокове от земята с чудодейна лекота. И имаше ли значение, че спомени за аналогични чудеса са се запазили в древен Египет? Според едно типично египетско предание някакъв магьосник повдигнал във въздуха огромен каменен свод, дълъг 200 и широк 50 лакътя. Страните на стълбището, по което се изкачвах, бяха богато украсени с нещо като скулптурна мозайка, както я беше нарекал американският изследовател от Х. Украинско и Х. Джон Лойд Стивенс. Странно, въпреки че пирамидата на магьосника бе издигната много векове преди завоеванието, най-често срещаният в тези мозайки символ беше близко подобие на християнски кръст. Всъщност имаше два различни вида християнски кръстове, единият с равни рамене, използван от рицарите тамплиери и други ордени, участвали в кръстоносните походи през Х. Украинско и Украинско и Х. Украинско и Украинско и Украинско и В. А другият с Х-образна форма. След като изкачих последната група стъпала, стигнах в храма на самия връх на пирамидата на магьосника. Той се състоеше от една камера с стъпаловиден свод, на който висяха безброй прилепи. Също като птиците и облаците те очевидно бяха смутени от предчувствието за наближаващата силна буря и постоянно свиваха и разперваха ципестите си криле. Отдъхнах си на високата платформа, която заобикаляше камерата. Оттам се виждаха много повече кръстове. Те бяха навсякъде, буквално по цялата тази странна и древна структура. Спомних си Тиахуанако и кръстовете, изсечени в далечни предколумбови времена върху някои от грамадните каменни блокове, пръснати около Пумапунко. На човек в змия, олмекската скулптура от Лавента, също бяха врязани два х-овидни кръста много векове преди Христа. А сега и тук, при пирамидата на магьосника в майския град Уксмал, пак се сблъсквах с кръстове. Брадати мъже. Змии. Кръстове. Каква беше вероятността толкова специфични символи като тези случайно да се повтарят в изключително далечни култури и различни исторически периоди? Защо толкова често ги вграждаха в тъканта на сложни произведения на изкуството и архитектурата? Науката на пророкуването, не за пръв път подозирах, че може би съм изправен пред знаци и изображения, оставени от някакъв култ или тайно общество, което се бе опитвало да запази пламъчето на цивилизацията в Централна Америка и навярно другаде през дълги векове на мрак. Струваше ми се странно, че мотивите с брадатия мъж, перната змия и кръста се явяват винаги там, където има податки, че някаква технологично развита и все още неизвестна цивилизация може да е влизала в контакт с местните култури. И този контакт беше обгърнат от усещане за огромна възраст, сякаш бе станал в толкова дълбока древност, че почти е бил забравен. Отново се замислих за внезапната поява на олмеките към средата на Второ Римско хил. Пехре. Хехре. От вихрещите се мъгли на тъмната праистория. Всички археологически свидетелства сочеха, че още от начало те са почитали грамадни каменни глави и стели, изобразяващи брадати мъже. Все повече ме привличаше вероятността някои от тези забележителни скулптури да са част от огромно цивилизационно наследство, оставено на централноамериканските народи много хилядолетия преди Второ Римско хил. Пехре. Хехре. И поверено за съхранение на таен култ, може би култа към Кецалкоатъл. Беше изгубено много. Въпреки това племената от района, особено майите, строителите на Паленке и Уксмал, бяха запазили нещо още по-тайнствено и чудотворно от загадъчните монолити, нещо, което още по-упорито се представяше за наследство от по-древна и по-високо развита цивилизация.
В следващата глава ще видим, че това е мистичната наука на един древен народ на звездобройци, наука за времето, измерването и предсказването, дори наука на пророкуването, която майите почти напълно съхранили от миналото. Наред с нея те запазили и спомени за ужасен потоп, който погубил Земята, и специфично наследство от емпирични знания, знания от по-висш порядък, каквито всъщност те не би трябвало да са притежавали, знания, които ние сме открили съвсем наскоро. Глава 21. Компютър за изчисляване свършека на света. Майите знаели откъде произхожда високоразвитата им наука. Тя им била дадена, казвали те, от първите хора, творенията на Кецалкоатъл, които се наричали Баламкица Ягуар с мила усмивка, Баламакап Ягуар на нощта, Махокотах славното име и Кибалам Ягуар на луната. Според Попол Вух, тези праотци били надарени с разум, те поглеждали и мигом можели да виждат надалеч, те успели в гледането, те успели в познаването на всичко, що имало на света. Без да трябвало да се приближават, виждали неща, скрити в далечината. Голяма била тяхната мъдрост. Зрението им стигало до горите, скалите, езерата, моретата, планините и долините. Те наистина били възхитителни хора. Били способни да опознаят всичко и проучили четирите краища, четирите точки на небесния свод и кръглото лице на Земята. Постиженията на тази раса възбудили завистта на няколко от най-могъщите божества. Не е хубаво нашите творения да знаят всичко, казали тези богове. Трябва ли случайно да станат равни на нас, техните създатели, които можем да виждаме надалеч, които знаем всичко и виждаме всичко? Трябва ли и те да са богове? Очевидно това положение на нещата не можело да продължава. След известно обсъждане била дадена заповед и бил взети съответните мерки. Нека зрението им стига само до онова, що е близо, нека виждат само малко от лицето на Земята. Тогава сърцето на небесата издухало мъгла в очите им, която замъглила зрението им като огледало, върху което някой е духнал. Така може ли да виждат само онова, що е близо, само онова, що им е ясно? По този начин били погубени мъдростта и всички познания на първите хора. Всеки, който познава Стария Завет, ще си спомни, че причината за изгонването на Адам и Ева от райската градина била свързана с подобни божествени опасения. След като първият човек ял от плода на дървото за познаване добро и зло. И рече Господ Бог, ето, Адам стана като един от нас да познава добро и зло, и сега, да не простре ръка да вземе от дървото на живота, та, като вкуси, да заживее вечно. Тогава Господ Бог го изпъди от Едемската градина. Учените приемат Попол Вух за огромно хранилище на непроменени предколумбови легенди. Затова е озадачаващо да открием такива прилики между тези предания и отразените в разказа на Битие. Нещо повече, подобно на много други връзки между Стария и Новия Завет, които вече установихме, характерът на приликите не загатва за каквото и да е пряко влияние от единия върху другия регион, а за две различни тълкования на едни и същи събития. Така например, средна точка библейската Едемска градина прилича на метафора на състоянието на блажено, почти божествено познание, на което се радвали първите хора от Попол Вух. Средна точка същността на това познание се изразява в способността да виждат всичко и да познават всичко. Дали Адам и Ева не придобили тъкмо тази способност, като яли от забранения плод, растящ наклоните на дървото за познаване на добро и зло? Средна точка на края, точно както Адам и Ева били изгонени от рая, така четиримата първи хора от Попол Вух били лишени от способността си да виждат надалеч. Така може ли да виждат само онова, що е близо? Следователно и Попол Вух, и Битие разказват как човечеството изпаднало в немилост. И в двата случая това състояние на милост било тясно свързано с познание и читателят изобщо не се съмнява, че въпросното познание давало божествени способности на онези, които го притежавали. Библията с мрачен шепнещ глас го нарича познаване добро и зло и няма какво повече да прибави. Попол Вух е много по-информативен. Той ни съобщава, че познанието на първите хора се изразявало в способността да виждат неща, скрити в далечината, били астрономи, които проучили четирите краища, четирите точки на небесния свод, и географи, които измерили кръглото лице на Земята. Географията е свързана с карти. В част Първо Римско видяхме свидетелства, които предполагат, че е възможно в дълбока древност географи от все още неизвестна цивилизация да са картографирали планетата с изключителна точност.
Дали с носталгичния си разказ за първите хора и техните чудотворни географски познания Попол Вухнер разкрива някакъв изопачен спомен от същата тази цивилизация? Случайно ли е, че първите хора от Попол Вух са запомнени не само с това, че изучили кръглото лице на Земята, но и с наблюденията им на небесния свод? И дали е съвпадение фактът, че най-голямото постижение на майското общество е астрономията, въз основа на чието наблюдения с помощта на математически изчисления бил създаден находчив, сложен извънредно точен календар? Знания от другаде. През 1954 година. Водещият специалист по централно-американска археология Д.Ж. Ерик Томпсън признава дълбокото си смущение от установените от него учебийни несъответствия между незабележителните постижения на майите и изключителните им астрономическо-календарни познания. Какви странности на разума, пита той, са накарали интелигенцията на майите да картографира небето, докато в същото време не са успели да открият принципа на колелото, да си представят вечността като никой друг полуцивилизован народ, докато в същото време не са направили малката крачка от стъпаловиден към истински свод, да броят до милиони, докато в същото време така и не са се научили да претеглят чувал царевица? Възможно е отговорът на тази въпрос и да е много по-прост, отколкото смятал Томпсън. Възможно е астрономията, дълбокото разбиране на времето и дългосрочните математически изчисления изобщо да не са били странности. Възможно е да са били съставни части от последователни, но много конкретни знания, които майите да са наследили повече или по-малко непокътнати от по-древна и по-мъдра цивилизация. Такова наследство обяснява наблюдаваните от Томпсън противоречия и няма нужда от каквито и да е спорове по този въпрос. Вече ни е известно, че майите са получили календара си в наследство от олмеките 1000 години по-рано. Олмеките използвали абсолютно същата система. Истинският въпрос би трябвало да е откъде са го взели олмеките. Какво равнище на технологично и научно развитие е необходимо, за да може дадена цивилизация да създаде толкова точен календар? Да вземем, например, слънчевата година. В съвременното западно общество все още използваме слънчевия календар, въведен в Европа през 1582 година и основан за най-сериозните за тогавашната епоха научни познания, известният Грегориански календар. Замененият от него Юлиански календар изчислявал периода на земната орбита около Слънцето на 365,25 дни. Реформата на папа Григорий Х. Украинско и се изразява във въвеждане на по-прецизно изчисление – 365,2425 дни. Благодарение на научния прогрес от 1582 година. Насам днес знаем, че точната продължителност на слънчевата година е 365,2422 дни. Следователно Грегорианският календар дава съвсем малка грешка само с 0,0003 от деня, доста внушителна прецизност, за хъви украинско и век. Колкото и да е странно, въпреки че произходът му е обгърнат в мъглите на много по-голяма древност от хъви украинско и в. Майският календар е още по-точен. Той изчислява слънчевата година на 365,2420 дни, грешка само с 0,0002 от деня. Освен това майите знаели периода на лунната орбита около Земята. Те го изчислили на 29,528395 дни, изключително близо до вярната цифра 29,530588 дни, изчислена с най-прецизни съвременни методи. Майските жреци също разполагали с извънредно точни таблици за предсказване на слънчевите и лунни затъмнения и знаели, че те се наблюдават само в диапазон от плюс-минус 18 дни от точката на пресичане на орбитите, когато орбитата на Луната пресече очевидната траектория на Слънцето. И накрая, майите били забележителни математици. Те използвали сложен метод за метрични изчисления с помощта на устройство, което ние сме открили или преоткрили, едва през миналия век. Също така отлично разбирали и използвали абстрактната концепция за нулата и познавали математическите знаци. Това са езотерични области. Както отбелязва Томпсън, цифровите нула и знаковите обозначения до такава степен са част от нашето културно наследство и ни се струват толкова очевидни удобства, че трудно можем да разберем с колко време е можело да се забави откриването им.
И все пак нито в древна Елада с нейните велики математици, нито в древен Рим имало каквото и да е подобие на нула или математически знаци. За да се напише 1848 с римски цифри, са необходими 11 букви. И все пак цифровата система на майите е почти като нашата и датира от времето, когато римляните все още използвали своя тромав метод. Не е ли малко странно, че това иначе обикновено централно-американско племе толкова рано се натъкнало на откритие, което историкът на науката Отто Гебауер характеризира като едно от най-плодотворните открития на човечеството? Чужда наука? Да разгледаме въпроса за Венера, планета от огромно символично значение за всички древни народи в Централна Америка, които я отъждествявали с Кецалкоатъл, също Гукумац или Кукулкан, както бил известен пернатата змия на различни майски диалекти. За разлика от древните елини, но подобно на древните египтяни, майите разбирали, че Венера едновременно е зорницата и вечерницата. Те разбирали и други неща. Синодално завъртане на една планета е периодът от време, необходим за завръщането и до дадена небесна точка, наблюдавана от Земята. Венера се завърта около Слънцето за 224,7 дни, докато Земята следва малко по-широка орбита. В резултат от тези две движения приблизително на всеки 584 дни Венера изгрява на едно и също място в земното небе. Създателите на наследената от майите сложна календарна система знаели това и открили изобретателни начини да го интегрират в други взаимосвързани цикли. Нещо повече, както показват изчисленията, свързващи тези цикли, древните астрономи разбирали, че въпросните 584 дни са само приближение и че движенията на Венера в никакъв случай не са еднообразни. Затова пресметнали точната стойност, установена от съвременната наука за средното синодално завъртане на Венера, за изключително продължителни периоди от време. Тази стойност е 583,92 дни и била включена в майския календар по множество заплетени и сложни начини. Например, за да се съгласува с така наречената свещена година Цолкин, 260 дни, разделени на 13 месеца от по 20 дни, календарът на всеки 61 венериански години трябвало да се коригира с 4 дни. Освен това, след 57-то завъртане на всеки пети цикъл се правила корекция от 8 дни. С взимането на тези мерки Цолкинът и синодалното завъртане на Венера толкова тясно се свързвали помежду си, че възможността за грешка била изключително малка, един ден на 6000 години. Още по-смайващ е фактът, че с друга серия от прецизно изчислени корекции цикълът на Венера и Цолкинът оставали не само в хармония помежду си, но и в точна връзка с Слънчевата година. Това също се постигало по начин, който гарантирал практически безпогрешно функциониране на календара през огромни периоди от време. Нима полуцивилизованите май наистина се нуждаели от такава високотехнологична точност? Или те наследили този отлично функциониращ календар, създаден за нуждите на много по-древна и далеч по-напреднала цивилизация? Да разгледаме бисера на майския календар, така наречената дълга хронология. Тази система за изчисляване на дати също изразявала вярвания за миналото, особено широко разпространената представа, че времето функционира на големи цикли, които се изразяват в повтарящи се сътворения и унищожавания на света. Според майите сегашният голям цикъл започнал в мрак на 4H8 кумку, дата, която съответства на 13 август 3114 година. Пехре, хехре, по нашия календар. Както видяхме, вярвало се, че цикълът ще свърши с глобално унищожение на 4H3 Канкин, 23 декември 2012 година. Дългата хронология трябвало да измерва времето, изтекло от началото на настоящия голям цикъл, буквално една по една да отмята 5125 години, изминали от сегашното ни сътворение. Навярно най-добре можем да си представим дългата хронология като небесна изчислителна машина, която постоянно пресмятала растящия ни дълг към Вселената. Когато броячът стигнал до 5125, щяла да бъде поискана и последната стотинка от този дълг. Поне така вярвали майите. Разбира се, този компютър не изчислявал дългата хронология с нашите цифри. Майите използвали своя система, която взели от олмеките, а те я взели от... Никой не знае от кого. Тя представлявала съчетание от точки, означаващи единици или кратни на 20,
чертички, означаващи петици или кратни на 5 пъти по 20 иероглиф, който изобразява мидена черупка и означава 0. Времето се измервало с дникин, периоди от 20 дни уинал, изчислителни години от по 360 дни тун, периоди от 20 туна катун и периоди от 20 катуна бактун. Имало и периоди от 8000 туна пиктун и от 160 000 туна калаптун, които покривали и най-големите изчисления. Макар да вярвали, че живеят в голям цикъл, който със сигурност ще свърши с катастрофа, майте знаели също, че времето е безкрайно и напредва с тайнствените си завъртания, независимо от живота на отделните хора или съществуването на цивилизациите. Както обобщава в големия си труд по този проблем Томпсън. В схемата на майте пътят, по който напредва времето, стига до толкова дълбока древност, че човешкият ум не може да го проумее. И все пак те без старш нова установили този път в търсене на началната му точка. От всеки етап, който водил все по-назад, се разкривала нова гледка, вековете се сливали в хилядолетия и десетки хилядолетия, а неуморните изследователи все по-надълбоко прониквали във вечността на миналото. На една стела в Кирига, Гватемала, е изчислена дата преди 90 милиона години, на друга е дадена дата преди 300 милиона. Това са реални изчисления, които посочват точния ден и месец и са сравними с дати от нашия календар, посочващи кога се е падал Велик ден на съответните интервали в миналото. На човек му се завива свят от такива астрономически стойности. Нима всичко това не е малко авангардно за цивилизация, която иначе в много отношения не се отличавала с нищо особено? Вярно е, че майската архитектура е доста добра за съответния си контекст. Но тези обитатели на джунглата не направили почти нищо друго, което да предполага, че може да са притежавали способността или да са изпитвали потребност да боравят с изключително продължителни периоди от време. Изтекли са по-малко от 2 века, откакто повечето западни учени отхвърлили мнението на епископа Шър, че светът е създаден през 4004 г. Пехре, хехре. И приели, че трябва да е далеч по-древен. Накратко, това означава, че древните май много по-точно разбирали истинските мащаби на геологическото време и огромната възраст на нашата планета от когото и да е във Великобритания, Европа и Северна Америка, преди Дарвин да изложи еволюционната теория. Тогава как майите боравели с периоди от стотици милиони години? Дали става дума за каприз на културното развитие? Или наследили календарните и математическите познания, които им позволили да разработят тези сложни концепции? Ако е така, логично е да се запитаме какво са възнамерявали да постигнат истинските създатели на майската календарна компютърна система. Какво е нейното предназначение? Дали са заложили всичките и сложности просто като предизвикателство за интелекта, нещо като огромна анаграма, както твърди един специалист? Или са имали предвид по-прагматична и важна цел? Видяхме, че обществото на майите и всъщност всички древни централноамерикански култури маниакално изчислявали и се мъчели да отложат края на света. Възможно ли е тъкмо това да е функцията на тайнствения календар? Дали не е бил механизъм за предсказване на някаква ужасна космическа или геологическа катастрофа? Глава 22. Градът на боговете. Категоричното послание на много централноамерикански легенди е, че краят на четвъртата епоха на света бил ужасен. След страшния потоп настъпил дълъг период, през който слънчевата светлина изчезнала от небето и настанал пълен мрак. После, боговете се събрали в Теотихуакан, мястото на боговете, и тревожно се зачудили кой ще е следващото слънце. В мрака се виждал единствено свещеният огън, материалното изображение на Хуехуетеотел, богът, който сътворил животът, който все още се разтърсвал от неотдавнашния хаос. Някой ще трябва да се жертва и да се хвърли в огъня, извикали те, едва тогава ще има слънце. В последвалата драма двама богове на Нахуатцин и Текцистекател се жертвали за общото благо. Единият бързо изгорял в средата на свещения огън, другият бавно се овъглил на въглените в края му. Боговете дълго чакали, докато накрая небето почервеняло като по изгрев слънце. На изток се появил огромният слънчев диск, живототворящ и нажежен до бяло. И тъкмо в този момент на космическо прераждане се проявил Кецалкоатъл. Неговата задача била цивилизоването на човечеството на петата епоха. Затова възприел форма на човешко същество, брадат бял мъж, точно като Виракоча. Столица на Виракоча в Андите бил Тиахуанако.
Столицата на Кецалкоатъл в Централна Америка било предполагаемото родно място на петото слънце, Теотихуакан, градът на боговете. Цитаделата, храмът и небесната карта, Теотихуакан, 50 км северо-източно от Мексико-Сити, стоях в просторния двор на цитаделата и гледах на север към обгърнатите в утринна мъгла пирамида на Слънцето и пирамида на Луната. Разположени в район, обрасъл с сивкаво-зелени храсти и опасани от далечни планини, тези два големи паметника играеха своята роля в симфония от руини, подредени по остана така наречената улица на мъртвите. Цитаделата се намираше приблизително в средата на този широк, идеално прав път, дълъг към 4 км. Пирамидата на Луната беше в северния му край, пирамидата на Слънцето се издигаше малко на изток от него. В контекста на такъв геометричен обект можеше да се очаква точна ориентация север-юг. Затова бе изненадващо, че архитектите на Теотихуакан нарочно са решили да отклонят улицата на мъртвите с 15 ала от 30 ала на северо-исток. Имаше няколко теории за тази странна ориентация, но нито една от тях не беше особено убедителна. Все повече учени обаче започваха да се питат дали не можеше да става дума за астрономическа ориентация. Един специалист, например, предполагаше, че улицата на мъртвите е била построена спрямо тогавашния залез на Плеядите. Според професор Джералд Хокинс е възможно да е играла роля ос Сириус Плеяди. Стансбери Хейгър, секретар на факултета по етнология в Бруклинския институт по изкуство и науки, допуска, че улицата изобразява Млечния път. Всъщност, Хейгър отива още по-далеч и вижда изображение на конкретни планети и звезди в много пирамиди, могили и други структури, свързани като сателити с оста на улицата на мъртвите. Според цялостната му теория Теотихуакан е създаден като небесна карта. Той възпроизвеждал на Земята предполагаемия план на небесния свят, където живеели боговете и духовете на мъртвите. През 60-70-те години на Хехеф. Интуитивните предположения на Хейгър били проверени на терена от Хю Харлестън Мехел. Американски инженер, който живеел в Мексико и провел изчерпателно математическо проучване на Теотихуакан. Харлестън съобщил откритията си на Международния конгрес на американистите през октомври 1974 година. Неговият доклад съдържал дръзки иноваторски идеи, както и особено интересни сведения за цитаделата и храма на Кецалкоатъл, който се намирал в източния край на това обширно квадратно заградено пространство. Учените смятаха храма за един от най-добре запазените археологически паметници в Централна Америка. Това се дължеше на факта, че първоначалната праисторическа сграда била отчасти заровена под много по-късна могила, издигната непосредствено на запад от нея. Разкопките на могилата разкрили изящната, висока 22 метра шестетажна пирамида, пред която в момента стоях. Храмът все още носеше следи от пъстрите бои, които някога бяха покривали стените му, и представляваше причудлива и красива гледка. Доминиращият скулптурен мотив бяха групи огромни змийски глави, триизмерно изпъкващи от облицовачните блокове и фланкиращи страните на масивното главно стълбище. Издължените челюсти на тези странно хуманоидни влечуги имаха големи зъби и на горните им устни стърчаха мустачки. На дебелите им шии имаше кичури пера, специфичният символ на Кецалкоатъл. Проучванията на Харлестън показваха, че, изглежда, съществува сложна математическа връзка между главните постройки по улицата на мъртвите и около нея. Тази връзка предполагаше нещо невероятно, а именно, че Теотихуакан първоначално е бил проектиран като прецизен умален модел на Слънчевата система. Във всеки случай, ако се приемеше, че централната ос на храма на Кецалкоатъл изобразява положението на Слънцето, точките, разположени на север от него по оста на улицата на мъртвите, явно обозначаваха точните орбитални разстояния на вътрешните планети, астероидния пояс, Юпитер, Сатурн представен от така наречената пирамида на Слънцето, Уран представен от пирамидата на Луната, Нептун и Плутон, представени от все още неразкопани могили на няколко километра на север от там. Тези съотношения най-малкото предполагаха, че в Теотихуакан не била развита астрономия, доскоро ненадмината от съвременната наука. Уран беше останал неизвестен на нашите астрономи до 1787 година. Нептун – до 1846 година. А Плутон – до 1930 година.
Дори най-издържаните датировки на Теотихуакан отнасяха главните елементи на плана му, включително цитаделата, улицата на мъртвите и пирамидите на Слънцето и Луната най-късно към първи век. Не е известно нито една цивилизация от тази епоха в Стария и Новия свят да е познавала всички външни планети, камо ли да е притежавала точни данни за техните орбитални разстояния една от друга и от Слънцето. Египет и Мексико, само съвпадение ли? След като завършил проучванията си на пирамидите и улиците в Теотихуакан, Стансбери Хейгър заключил: все още не разбираме нито значението, нито сложността, нито широкото разпространение в Древна Америка на астрономическия култ, който се характеризира с небесен план и един от чието главни центрове е Теотихуакан. Но дали става дума просто за астрономически култ? Или е нещо, което по-скоро може да се определи като наука? И независимо дали е култ или наука, реалистично ли е да говорим за широко разпространение само в Америка, когато има толкова много свидетелства, свързващи го с други краища на древния свят? Например, археоастрономи, използвали най-новите компютърни програми за картографиране на звездното небе, неотдавна доказаха, че три световно известни пирамиди на египетското плато ги заобразуват точна звездна диаграма на трите пояса звезди от съзвездието Орион. А и това не са границите на небесната карта, която са ставили в пясъците на западния бряг на Нил древноегипетските жреци. Както ще видим в част ви украинско и ви украинско и украинско и една природна особеност, река Нил е точно там, където би трябвало да е, ако беше планирана да изобразява Млечния път. Присъствието на небесен план в ключови обекти в Египет и Мексико в никакъв случай не изключва религиозните функции. Напротив, каквото и друго предназначение да бяха имали, паметниците от Теотихуакан, подобно на пирамидите в Гиза, със сигурност бяха играли важна религиозна роля в живота на съответните общества. Така централноамериканските предания, събрани през ХВИ украинско ИВ, от отец Бернардино де Сахагун, даваха красноречив израз на широко разпространеното вярване, че в древни времена Теотихуакан е изпълнявал поне една конкретна и важна религиозна функция. Според тези легенди градът на боговете също бил наречен така, защото господарите, погребани там, след смъртта си не умрели, а се превърнали в богове. С други думи, това било мястото, където хората станали богове. Освен това било известно като мястото на онези, които са поели по пътя на боговете, и мястото, където били създадени боговете. Съвпадение ли беше фактът, зачудих се аз, че трите пирамиди в Гиза бяха имали същата религиозна функция? Архаичните иероглифи на пирамидните текстове, най-древните цялостни текстове в света, не оставяха съмнение, че тези громадни постройки имат за цел да донесат преображение на мъртвия фараон, да отворят вратите на небето и да прокарат път, за да може владетелят да се възкачи сред боговете. Струваше ми се, че представата за пирамидите като устройства, предназначен явно в някакъв метафизичен смисъл да превръщат хората в богове, е прекалено специфична и конкретна, за да е стигнала независимо и в Древен Египет, и в Мексико. Същото се отнасяше за включването на свещени места в небесен план. Нещо повече, имаше още странни прилики, които заслужават да бъдат разгледани. Също като в Гиза в Теотихуакан бяха построени три главни пирамиди – пирамидата храмът на Кецалкоатъл, пирамидата на Слънцето и пирамидата на Луната. Също като в Гиза хоризонталният план не беше симетричен, както можеше да се очаква, а две постройки бяха в пряка връзка помежду си, докато третата, изглежда, нарочно се намираше настрани. И накрая, върховете на голямата пирамида и пирамидата на Хефрен в Гиза бяха равни, въпреки че първата бе по-висока от втората. Аналогично върховете на пирамидите на Слънцето и Луната в Теотихуакан бяха равни, въпреки че първата беше по-висока. Причината и в двата случая бе еднаква. Голямата пирамида беше построена върху по-нисък терен от пирамидата на Хефрен, докато пирамидата на Слънцето се издигаше върху по-ниска земя от пирамидата на Луната. Възможно ли бе да е съвпадение? Не беше ли по-логично да направим извода, че между Мексико и Египет е съществувала древна връзка? Поради причините, които описах в глави 18-19, аз се съмнявах, че е налице каквато и да е пряка, причинно-следствена връзка, поне в исторически времена.
Само че както в случая с майския календар и с първите карти на Антарктида, не си ли струваше да имаме предвид вероятността да сме изправени пред наследство? Египетските пирамиди и руините на Теотихуакан да отразяват технологията, географските знания, обсервационната астрономия и може би религията на забравена цивилизация от миналото, която някога, както се твърдеше в Попълвух, бе проучила четирите краища, четирите точки на небесния свод и кръглото лице на Земята. Повечето учени бяха съгласни, че възрастта на египетските пирамиди е около 4500 години. По отношение на Теотихуакан такова единодушие не се наблюдава. Не бяха твърдо датирани нито улицата на мъртвите, нито храмът на Кецалкоатъл, нито пирамидите на Слънцето и Луната. Мнозинството учени смятаха, че градът е процъфтявал между 100 га. Пехре, хехре и 600 га. Сел, хехре. Но други упорито твърдяха, че трябва да се е появил много по-рано, между 1500-та и 1000-та година. Пехре, хехре. Имаше и такива, които главно въз основа на геологически свидетелства се опитваха да върнат датата на създаването му към 4000 га. Пехре, хехре. Преди изригването на недалечния вулкан Кситли. При липсата на твърдо датиране на Теотихуакан аз не се изненадах, когато установих, че никой няма ни най-малка представа кои са строителите на най-големия и най-забележителен град, съществувал в предколумбовия нов свят. Със сигурност можеше да се каже само следното, когато по време на възхода към имперското си могъщество пресха украинско и украинско ИФ. Ацтеките за пръв път се бяха натъкнали на тайнствения град, неговите колосални постройки и булеварди вече били невъобразимо стари и толкова гъсто обрасли, че повече приличали на естествени образования, отколкото на човешко дело. С тях обаче бе свързана местна легенда, предавана от поколение на поколение, според която те били построени от изполини и имали предназначението да преобразяват хората в богове. Следи от забравена мъдрост. Оставих храма на Кецалкоатъл зад себе си и отново прекосих цитаделата в западна посока. Нямаше археологически свидетелства, че тази голяма структура е служила за крепост, или че изобщо е изпълнявала каквато и да е военна или отбранителна функция. Също като всичко друго в Теотихуакан тя очевидно беше планирана с педантично старание и изпълнена с невероятно усилие, ала истинската и цел си оставаше тайна за съвременната наука. Дори ацтеките, които дали имената на пирамидите на Слънцето и на Луната имена, които се бяха съхранили, въпреки че никой нямаше представа как са ги наричали истинските им строители, не успели да измислят име за цитаделата. Сегашното и название идваше от испанците, напълно естествено, тъй като 36 акровия двор на Лоцио Дадела беше ограден с масивни дебели стени, високи над 7 и дълги около 460 метра от двете страни. Стигнах до западния край на вътрешния двор. Изкачих се по стръмно стълбище и се озовах върху стената, после продължих на север към улицата на мъртвите. За пореден път трябваше да си напомня, че това почти със сигурност не е истинското име на внушителния булевард. Испанското наименование Цаледи и Лоус Муертос беше от ацтекски произход, очевидно основано на предположението, че многобройните могили от двете страни на улицата са надгробни каквито те не бяха. Вече разгледахме вероятността улицата на мъртвите да е служила като земно изображение на Млечния път. В това отношение интерес представлява трудът на друг американец, Алфреди Шлемър, който подобно на Хю Харлестън Мехел, бе инженер. Шлемър се бе занимавал с технически прогнози и конкретно с предвиждане на земетресения, за които бе представил доклад на 11-тия национален конгрес на инженер-химиците в Мексико Сити през октомври 1971 година. Според теорията на Шлемър улицата на мъртвите изобщо не била улица, а първоначално представлявала редица от свързани помежду си рефлекторни басейни, пълни с вода, която се спускала през поредица шлюзове от пирамидата на Луната в северния край към цитаделата в южния. Докато бързо крачех на север към все още далечната цитадела на Луната, аз си мислех, че в полза на тази теория има няколко основателни аргумента. На първо място, улицата бе преградена на равни разстояния от високи стени, в основата на които ясно се виждаха останки от шлюзове. Нещо повече, конфигурацията на терена улесняваше хидравличния поток с посока север-юг, тъй като основата на пирамидата на Луната се намираше с 30 метра по-високо от района пред цитаделата.
разделените с стени участъци лесно можеха да се напълнят с вода и наистина да служат като рефлекторни басейни, и навярно щяха да представляват далеч по-красиво зрелище от басейните в Тадж-Махал или прословутите градини на Шалимар. И накрая, проектът за картографиране на Теотихуакан, финансиран от Националната научна фондация във Вашингтон и ръководен от професор Рене Милан от Рочестърския университет, категорично доказа, че в древния град е имало многобройни грижливо прокарани и разклоняващи се системи от канали, които образували мрежа в Теотихуакан и стигали чак до езерото Текскоко, днес на 16 км разстояние, но в миналото навярно по-близо. Водеха се много спорове около предназначението на тази огромна хидравлична система. Шлемър предполагаше, че регистрираната от него странна канализация е била построена, за да изпълнява прагматичната роля на далеко обхватен сеизмичен индикатор, част от вече непонятна древна наука. Той отбелязваше, че далечните земетресения могат да доведат до образуване на вълни върху течна повърхност, чак от обратната страна на Земята, и допускаше, че разположените на точно определена височина и разстояние рефлекторни басейни на улицата на мъртвите са създадени, за да позволят на жителите на Теотихуакан да определят по образуваните вълни епицентъра и силата на земетресенията по света и по този начин да предвиждат такива явления в своя район. Разбира се, нямаше доказателства за теорията на Шлемър. Когато си спомних обаче, че земетресенията и потопи са фикс идея в мексиканската митология и че ако се съди по календар им, майите са били вманиачени по предсказването на бъдещи събития, аз вече не бях толкова склонен да отхвърля явно непотвърдените заключения на американския инженер. Ако Шлемър се окажеше прав, ако наистина са разбирали принципите на резонантната вибрация и ги бяха приложили за практическо сеизмично прогнозиране, то древните жители на Теотихуакан са разполагали с високоразвита наука. И ако хора като Хейгър и Харлестън не грешаха, ако например, в принципната геометрия на Теотихуакан бе вложен умален модел на Слънчевата система, това също предполагаше, че градът е основан от все още неизвестна научно развита цивилизация. Продължих на север по улицата на мъртвите и завих на изток към пирамидата на Слънцето. Преди да стигна до този огромен паметник обаче, спрях, за да разгледам един древен храм, който криеше поредната загадка под скалния си пот. Глава 23. Слънцето, Луната и улицата на мъртвите. Някои археологически открития се разтръбяват с много фанфари, други поради различни причини остават неразгласени. Към втората категория се отнася дебелият и голям лист с люда, открит между два от горните етажи на пирамидата на Слънцето в Теотихуакан при сондирането и през 1906 година. Липсата на интерес, с която било посрещнато това откритие, и отсъствието на каквито и да е нови проучвания за определяне на вероятната му функция са напълно разбираеми, тъй като слюдата, която имала значителна търговска стойност, била вдигната и веднага продадена след разкопаването й. Виновникът очевидно бил Леопол Добартрес, когато мексиканското правителство натоварило да възстанови пострадалата от времето пирамида. Слюда е открита и много по-късно в храма с слюдата и тази находка също се отминава без особено внимание. Този път причината е напълно непонятна, защото материалът не е откраднат и продължава да е в Теотихуакан. Храмът с слюдата се намира на около 300 метра от западната фасада на пирамидата на Слънцето. Под настлания с тежки каменни плочи под археолозите, финансирани от фондация Вайкинг, открили два дебели листа слюда, които изключително отдавна грижливо били положени там един върху друг от народ, опитен в рязането и боравенето с този материал. Слюдата не е еднородна материя, а съдържа елементи от различни метали в зависимост от вида на скалното образование, в което е открита. Обикновено тези метали са калий, алуминий и различни количества желязо, магнезий, литий, манган и титан. Елементите в слюдата от храма на слюдата в Теотихуакан показват, че подземните листове принадлежат към тип, който се среща само в Бразилия на около 3200 км оттам. Следователно строителите на храма трябва да са имали конкретна причина да използват точно този вид слюда и са били готови да положат значителни усилия, за да си я доставят, иначе са могли да се задоволят по-евтино и безпроблемно с местните видове. Човек не възприема слюдата като обикновен материал за подове на стилка. Поставянето и на пластове под пода, с други думи, скрита от очите, изглежда особено странно, когато си спомним,
че нито в Америка, нито където и да е другаде по света не е открита друга древна сграда с такава особеност. Досадно е, че никога не ще успеем да установим точното положение и още по-малко предназначението на големия лист с люда, който през 1906 година Бартрес разкопал и изнесъл от пирамидата на Слънцето. От друга страна, двата непокътнати пласта в храма с слюдата нямат декоративна функция и като че ли са били поставени там с определена цел. Мимоходом ще отбележим, че слюдата притежава свойства, които са особено подходящи за различни технологични приложения. В съвременната промишленост тя се използва в производството на кондензатори и има висока стойност, като термо- и електроизолатор. Освен това не пропуска бързите неутрони и може да изпълнява ролята на забавител на ядрени реакции. Изтриване на послания от миналото. Пирамидата на Слънцето, Теотихуакан, изкачих високото над 60 метра каменно стълбище, стигнах до върха и погледнах към зенита. Беше обяд на 19 май и Слънцето се намираше точно над мен, както щеше да и на 25 юли. На тези две дати, при това не случайно, западната фасада на пирамидата беше ориентирана точно към залязващото слънце. По-странен, но също толкова съзнателно търсен ефект можеше да се наблюдава на равноденствията, 20 март и 22 септември. Тогава по обяд преминаването на слънчевите лъчи от юг на север водеше до осветяване на идеално правата сянка, която минаваше по един от по-долните етажи на западната фасада. Целият процес, от пълна сянка до пълно осветяване, отнемаше точно 66,6 секунди. Това се бе повтаряло без промяна всяка година още от построяването на пирамидата и щеше да продължи до деня, в който изполинската постройка се превърнеше в прах. Разбира се, това означаваше, че поне една от многобройните функции на пирамидата е била да играе ролята на вечен часовник, който точно да показва равноденствията и по този начин да улеснява корекциите на календара, както и когато е необходимо за народ като майите, очевидно вманиачен по изтичането и измерването на времето. Освен това майсторите строители на Теотихуакан трябва да бяха притежавали невероятно много астрономически и геодезически данни и ги бяха използвали, за да ориентират пирамидата на Слънцето така, че да постигнат желаните ефекти по време на равноденствията. Всички тези факти говореха за планиране и архитектура от висш порядък. Сградата бе издържала на въздействията на хилядолетията, а после и на цялостното преустройство на голяма част от външната облицовка на пирамидата, извършено през първото десетилетие на Хехеф. От самозвание реставратор Леополдо Бартрес. Освен че беше ограбил безценни свидетелства, които може би щяха да ни помогнат да разберем по-добре предназначението на загадъчната постройка, този отвратителен лакей на корумпирания мексикански диктатор Порфирио Диас бе свалил външния пласт камъни, хоросани мазилка до дълбочина над 6 метра от цялата северна, източна и южна фасада. Последвал катастрофален резултат, разкритата отдолу кирпичена повърхност започнала да се разпада от силните дъждове. Била застрашена цялата пирамида. Въпреки че разрушаването било овладяно с прибързани спасителни мерки, нищо не можело да промени факта, че пирамидата на Слънцето била лишена от почти цялата си оригинална облицовка. Естествено, според съвременните археологически стандарти това било непростимо оскверняване. Заради него няма да узнаем никога значението на многобройните скулптури, надписи, релефи и артефакти, които почти със сигурност са били унищожени наред с 6-метровия външен пласт. А и това не е единственото, нито дори най-сериозното последствие от грозния вандализъм на Бартрес. Имаше смущаващи свидетелства, които предполагаха, че неизвестните архитекти на пирамидата на Слънцето може съзнателно да са вложили научна информация в много от ключовите размери на грамадната постройка. Тези свидетелства бяха събрани и изведени от непокътнатата западна фасада, на която не случайно можеха да се наблюдават специално търсените ефекти по време на равноденствията, но благодарение на Бартрес едва ли щяха да се открият подобни сведения за другите три фасади, поради спорните промени, извършени в началото на Хехеф. Драстично унищожавайки първоначалната форма и големина на пирамидата, мексиканският реставратор най-вероятно беше лишил потомството от някои от най-важните уроци, на които имаше да ни научи Теотихуакан. Вечните числа, трансценденталното число, известно като ООО, е от фундаментално значение за съвременната математика. С стойност малко над 3,14,
То представлява отношението между диаметъра и обиколката на кръга. С други думи, ако диаметърът е 12 см, обиколката на кръга ще е 12х 3,14 равно 37,68 см. По същия начин, тъй като диаметърът на кръга е точно два пъти по радиуса, можем да използваме ОО, за да изчислим обиколката на който и да е кръг по неговия радиус. В този случай обаче формулата е дължината на радиуса по 2 ОО. За илюстрация нека отново вземем кръг с диаметър 12 см. Неговият радиус е 6 см и обиколката му може да се получи по следния начин. 6х 2х 3,14 равно 37,68 см. Съответно кръг с радиус 10 см ще има обиколка 67,8 см 10х 2х 3,14, а кръг с радиус 7 см ще има обиколка 43,96 см 7х 2х 3,14. Тези формули, които използват стойността на ОО, за да изчислят обиколката или от диаметъра, или от радиуса, се отнасят за всички кръгове, колкото и да са големи или малки, а също за всички сфери или полусфери. Те изглеждат сравнително прости до днес. И все пак се смята, че тяхното откритие, което представлява революционен пробив в математиката, е направено късно в човешката история. Според ортодоксалната наука пръв Архимед през 3 век. Изчислил вярно стойността на ОО. Учените не приемат, че някой от математиците на новия свят се е доближил до стойността на ОО преди пристигането на европейците през ХВ украинско ИВ. Затова е дезориентиращо да открием, че голямата пирамида в Гиза построена повече от 2000 години преди раждането на Архимед и пирамида на Слънцето в Теотихуакан, която е много по-ранна от завоеванието, включват стойността на ОО. Нещо повече, те го правят по един и същ начин, който не оставя съмнение, че древните строители от двете страни на Атлантика отлично са познавали това трансцендентално число. Главните фактори, участващи в геометрията на всяка пирамида, са едно височината на върха от Земята и две периметъра на основата на паметника. Що се отнася до голямата пирамида, съотношението между оригиналната височина 146,7291 метра и периметъра 921,459 метра се оказва същото като съотношението между радиуса и обиколката на кръга, т. Е. 2 ОО. Ако вземем височината на пирамидата и я умножим по 2 ОО както правим с радиуса на кръга, за да изчислим неговата обиколка, получаваме точния периметър на паметника 146,7291х2х3,14 равно 921,459 метра. И обратно, ако обърнем уравнението и започнем с обиколката на основата, получаваме също толкова точен резултат за височината на върха 921,459, 2х 3,14 равно 146,7291 метра. Тъй като е почти невъобразимо толкова точно математическо съотношение да се получи случайно, ние сме длъжни да направим извода, че строителите на голямата пирамида наистина са познавали числото ОО и съзнателно са включили стойността му в размерите на своя паметник. А сега да разгледаме пирамидата на Слънцето в Теотихуакан. Ъгълът на страните е 43.5 ОО, докато при голямата пирамида е 52 ОО. Мексиканският паметник има по-плавен наклон, защото със своите 893.91 метра периметърът на основата му не е много по-малък от неговия египетски аналог, докато върхът му е значително по-нисък приблизително 71,17 метра преди реставрацията на Бартрес. Формулата 2 ОО, която действа при голямата пирамида, не е актуална за тези размери. Тук действа формулата 4 ОО. Ако вземем височината на пирамидата на Слънцето 71,17 метра и я умножим по 4 ОО, пак получаваме много точна стойност на периметъра 71,17х4х3,14 равно 893,895 метра, разлика едва от 4 см. Естествено, това също не може да е съвпадение, както и съотношението на ОО, изведено от размерите на египетския паметник. Нещо повече, самият факт,
че двете сгради включват такива съотношения, след като това не се среща при нито една пирамида и от двете страни на Атлантика, предполага не само съществуване на високоразвита математическа наука в древността, но и някаква скрита обща цел. Както видяхме, желаното съотношение между височината и периметъра на голямата пирамида 2ЛО изисквало задължително определене на специфичен наклон на страните й, 52ЛО. Аналогично желаното съотношение между височината и периметъра на пирамидата на Слънцето 4ЛО изисквало определене на също толкова особен наклон на страните, 43,5ЛО. Ако не бе имало скрит мотив, на древноегипетските и мексиканските архитекти определено щеше да им е по-лесно да изберат наклон от 45ОО, който се получава и проверява много по-просто чрез разполовяване на прав ъгъл. Каква можеше да е общата цел, накарала строителите на пирамидите от двете страни на Атлантика да положат толкова много усилия, за да вложат стойността на ОО в тези два забележителни паметника? Тъй като през периодите на построяване на пирамидите, изглежда, не е имало пряк контакт между цивилизациите на Мексико и Египет, не е ли логично да заключим, че в дълбока древност двете култури са наследили определени идеи от общ източник? Възможно ли е изразената в голямата пирамида и пирамидата на Слънцето идея да е свързана с сферите, тъй като подобно на самите пирамиди, те са триизмерни обекти, докато кръговете, например, имат само две измерения? Стремежът за символично изобразяване на сфери в триизмерни паметници с плоски повърхности обяснява положените усилия за влагане на специфичните съотношения на ОО. Нещо повече, изглежда вероятно намерението на строителите на двата паметника да не е било символично да изобразят изобщо сферите, а да насочат вниманието конкретно към една сфера – планетата Земя. Ще мине много време, докато ортодоксалните археолози приемат, че някои народи на древния свят са имали достатъчно развита наука, за да притежават точна информация за формата и големината на земното кълбо. Според изчисленията на Ливио Катуло Стечини, американски професор по история на науката и общо признат специалист по древна метрология, свидетелствата за съществуването на такива странни знания в древността са неоспорими. Изводите на Стечини, отнасящи се главно до Египет, са особено впечатляващи, защото са изведени от математически и астрономически данни. В част 7 Римско по-подробно ще разгледаме тези изводи и характера на данните, въз основа на които са направени. За сега обаче няколко думи от Стечини може да хвърлят още светлина върху загадката, пред която сме изправени. Според принципната си идея, голямата пирамида изобразява северното полукълбо на Земята, полукълбо, проектирано върху плоски повърхности като на карта. Голямата пирамида представлява проекция върху 4 триъгълни повърхности. Върхът представлявал полюса, а периметърът – екватора. Поради тази причина периметърът е в отношение 2 раз прямо височината. Голямата пирамида изобразява северното полукълбо в мащаб 1, 43200. В част 7 Римско ще видим защо е избран такъв мащаб. Математически град. Докато вървях към северния край на улицата на мъртвите, пред мен се издигаше пирамидата на Луната, милостиво пощадена от реставратори и запазила оригиналната си форма на 4-етажен зикурат. Пирамидата на Слънцето също се бе състояла от 4 етажа, но Бартрес кой знае защо беше поставил 5 между 3 и 4. Пирамидата на Слънцето обаче имаше една оригинална особеност, която Бартрес не беше успял да унищожи – подземен тунел, излизащ от естествена пещера под западната фасада. След случайното му откриване през 1971 година, този проход бил изцяло проучен. Висок над 2 метра, той продължавал повече от 90 метра на изток и стигал до точка, близо до геометричния център на пирамидата. Там имало втора, доста голяма пещера, изкуствено разширена така, че да придобие форма на 4-листна детелина. Листчетата били камери, всяка с обиколка около 18 метра, които съдържали разнообразни артефакти като красиво гравирани каменни дискове и отлично полирани огледала. Имало и сложна дренажна система от свързани помежду си каменни тръби. Последната удобеност беше особено озадачаваща, защото в пирамидата нямаше водоизточник. Шлюзовете обаче не оставяха съмнение, че в древността имало вода, най-вероятно в големи количества.
Това напомняше за свидетелствата, че по улицата на мъртвите някога е текла вода, за шлюзовете и преградните стени, които по-рано бях видял на север от цитаделата, и за теорията на Шлемър за рефлекторните басейни и сеизмичното прогнозиране. Колкото повече мислех за това, толкова повече ми се струваше, че водата е доминантен мотив в Теотихуакан. Въпреки че тази сутрин почти не бях му обърнал внимание, храмът на Кецалкоатъл бе украсен не само с изображение на пернатата змия, но и с специфични водни символи, особено един знак, напомнящ вълни и многобройни красиво изсечени морски мидени черупки. Когато стигнах до обширния площад в подножието на пирамидата на Луната, аз си го представих пълен с вода до дълбочина около 3 метра. Щеше да изглежда великолепно, величествен, могъщ и ведър. Пирамидата Акапана в далечния Тиахуанако също е била заобиколена от вода, доминантен мотив и там, точно като в Теотихуакан. Заискачвах се по пирамидата на Луната. Тя беше по-малка от пирамидата на Слънцето, всъщност над два пъти по-малка, и специалистите бяха изчислили, че е построена с около 1 милион тона камъни и пръст, докато пирамидата на Слънцето бе построена с около 2,5 тона. С други думи, двата паметника общо тежаха 3,5 тона. Смяташе се, че в строежа им са участвали не по-малко от 15 000 души и че тази тежка задача е била изпълнена минимум за 30 години. Наоколо със сигурност беше имало достатъчно работници. Проектът за картографиране на Теотихуакан бе доказал, че населението на града по време на разцвета му достигало 200 000 души, което го правеше по-голям дори от императорския Рим по време на Цезарите. Проектът също беше установил, че главните паметници, които се виждаха днес, са обхващали съвсем малка част от общата площ на древния Теотихуакан. В своя зенит градът се състоял от 50 000 индивидуални жилища и 2000 жилищни комплекса, 600 пирамиди и храмове и 500 фабрични зони, специализирани в керамика, скулптури и гравиране и обработка на миди, базалт и шисти. Изкачих се на най-горния етаж на пирамидата на Луната и бавно се завъртях. Пред мен се простираше целият Теотихуакан, разположен в долината, която плавно се спускаше на юг, геометричен град, проектиран и построен от неизвестни архитекти в праисторически времена. На изток се издигаше пирамидата на Слънцето, която гледаше към идеално правата улица на мъртвите и вечно разпечатваше математическото послание, което преди много векове бяха програмирали в нея. Послание, насочващо нашето внимание към формата на Земята. Сякаш цивилизацията, която бе създала Теотихуакан, с помощта на математически език беше кодирала сложна информация в тези издържливи на времето паметници. Защо точно математически език? Може би защото каквито и крайни промени и преобразования да претърпеше човешката цивилизация, радиусът на кръга, умножен по 2 алао или половината от радиуса, умножена по 4 алао винаги щеше да дава точния резултат за обиколката му. С други думи, математическият език можеше да е избран поради практични съображения. За разлика от всеки словесен език, такъв код винаги ще може да се разшифрова, дори от народ, произхождащ от съвсем различна култура и живеещ хиляди години напред в бъдещето. Не за пръв път усещах, че съм изправен пред смайващата вероятност да е бил забравен цял епизод от историята на човечеството. Докато гледах към математическия град на боговете от върха на пирамидата на Луната, аз си помислих, че нашият вид може да страда от някаква ужасна амнезия и да се окаже, че тъмният период, толкова нехайно наричан праистория, крие невъобразими истини за нашето минало. В края на краищата какво друго е праисторията, ако не дабравено време, време, за което няма писмени сведения? Какво друго е праисторията, ако не епоха на непроницаем мрак, която са преживели нашите предци, ала за която нямаме съзнателен спомен? Именно от тази мрачна епоха ни беше пратен Теотихуакан наред с всичките му загадки, в които бе вложен математически код, затворен в астрономически и геодезически рамки. И от същата тази епоха идваха громадните олмекски скулптури, необяснимо прецизният и точен календар, който майите бяха наследили от своите предшественици, непонятните геоглифи от Наска, таинственият град Тиахуанако. И още много други чудеса, чието произход не ни е известен. Сякаш в утрото на историята се бяхме събудили от дълъг и непсокоен сън и все още продължаваше да ни смущава слабото, ала натрапчиво ехо от нашите сънища. Част 4 Римско. Загадката на митовете. 1. Страдащият от амнезия вид.
Глава 24. Ехо от сънищата ни. В някой от най-силните и древни митове, които сме наследили от миналото, нашият вид сякаш е запазил объркан, а лъжив спомен от ужасяваща глобална катастрофа. Откъде идват тези митове? Защо, макар да произхождат от несвързани помежду си култури, техните разкази толкова много си приличат, защо са натоварени с обща символика и защо толкова често имат еднакви герои и сюжети? Ако наистина са спомени, защо като че ли не са свързани с исторически документи за планетарния катаклизъм? Възможно ли е самите митове да са исторически документи? Възможно ли е тези интересни и безсмъртни разкази, съчинени от анонимни гении, да са средството, използвано за съхраняване на тази информация и за предаването и на поколенията? И ковчегът плуваше върху водата, живял едно време в древен шумер цар, който търсил вечния живот. Казвал се Гилгамеш. Неговите подвизи са ни известни, тъй като месопотамските митове и предания са се запазили, написани с клинописно писмо върху керамични плочки. При археологически разкопки в пясъците на съвременен Ирак са открити много хиляди такива плочки, някои от които датиращи от началото на Трето римско хил. Пехре. Хехре. Те разкриват уникална картина на една изчезнала култура и ни напомнят, че дори в дълбока древност човешките същества са запазили спомени от още по-старо време, време, от което ги отделял период на ужасен потоп. Видя той всичко, света обходи, морето преплава, прекоси планините. С другаря си дързък покори враговете, дарен със мъдрост. Проумя всичко. В съкровеното вникна, разгледа тайни и донесе вести от преди потопа. Ходи надалече, завърна се мрачен и своите премеждия на камък записа. Ало едно, историята, която Гилгамеш научил, му била разказана от някой си от напиштим, цар, който управлявал хиляди години преди това, който се спасил от големия потоп и който бил възнаграден с дара на безсмъртието, защото съхранил семената на човечеството и всички живи същества. Това се случило много отдавна, започнал от напиштим, когато боговете живеели на земята, Ану, господар на небесната твърд, Енлил, който налагал божествените решения, Иштар, богинята на войната и сексуалната любов, Иа, господар на водите, естествен приятел и закрилник на хората. Пожелаха в сърцата си боговете велики, да отприщят потопа. Еа обаче се съжалил над отнапищим. Като говорил през тръстиковата стена на царския дом, той го предупредил за надвисналата катастрофа и му наредил да построи кораб, с който да се спаси заедно с семейството си. Събори колибите, построй кораб. Презри богатството. Живота спасявай. Вземи по седмина зад всяка преграда. Корабът, който ще сглобиш, нека има 4 ъгъла и 4 борда. Ширината да бъде на дължината му равна. Отнапищим незабавно построил кораба, както му било заповядано, после го натоварил с цялото си имущество и с по седмина зад всяка преграда. Слязох в кораба, засмолихме вратите. Едва за мъждука утрото ранно, облак черен се вдигна, към небето отливка. В средата на облака гръмолеше Аддо. И всичко светло в мрак се превърна. Земята се пропука сякаш беше стомна. Зафуча отначало южният вятър. Връхлетя бързо, планините удави. Звълни като войни догонваше хората. Брат брата не можеше в мрака да види. Не виждаха хората и боговете в небето. Стреснаха се боговете на потопа. Надигнаха се, отидоха в небето на Ану. Пред него се проснаха, като псета се свиха. Като в родилни мъки закрещя Иштар, богинята майка, с глас прекрасен. Нима наспорих толкова хора, та като рибни пасажи да задръстят морето. В същото време, продължил отнапищим. 6 дни беснееше южният вятър и 7 нощи не спря да вилнее. Той разнесе потопа по цялата суша. Когато настъпи седмото утро, затихна бурята, затихна потопът и вълните, които като войска се биеха. Утихна морето, опаганът утихна. Утихна най-сетне потопът. Отворих от душника, лъчи ме обляха. Погледнах морето, лежеше безмълвно и всичките хора бяха станали тиня. На колене паднах, заплаках горчиво. По лицето ми плъзнаха сълзи солени. Бряг ми се мярна надалече в морето. На 20 беру се издигаше остров. В планината Ницир своя кораб закотвих. Ден първи и втори планината Ницир. Държи кораба здраво, не се и полюшва. Когато проблесна седмото утро, гълъб изнесох и го пуснах да хвръкне. Отлетя моят гълъб, но скоро се върна. Не намери суша, на която да кацне.
Лястовица изнесох и я пуснах да хвъркне. Отлетя и изчезна, но скоро се върна. Не намери суша, на която да кацне. Врана изнесох и я пуснах да хвъркне. Отлетя и разбрала, че спада водата. Не се върна, закряка, закълва и зацвъка. От напищ им разбрал, че вече може да слезе от кораба. От планинското било, жертва въздадох на посоките земни. 7 и 7 кандилници сложих. В поставките начупих съчки от кедър, съчки от тръстика, съчки от мирта. Боговете усетиха аромата. Боговете усетиха аромата приятен. Като мухи се събраха край огъня жертвен. Тези текстове в никакъв случай не са единствените, стигнали до нас от древната земя на Шумер. На други плочки, някои на близо 5000 години, други на по-малко от 3000, ноевата фигура на отнапищ им е наречена Зисудра, Ксисутрос или Атрахазис. Въпреки това този герой винаги е същият патриарх, предупреден от същия милостив бог, който се спасява от същия световен потоп в същия подмятен от бурите ковчег, чието потомци отново заселват земята. Между месопотамския мир за потопа и всеизвестната библейска история за Ной има много очевидни прилики. Учените водят безкрайни спорове за характера на тези прилики. Важното обаче е, че във всяка сфера на влияние за потомството е съхранено едно и също предание. Предание, което образно разказва за глобална катастрофа и за почти пълно изтребване на човечеството. Централна Америка. Същото послание е запазено в Мексиканската долина на другия край на света, много далеч от планините Рарат и Ницир. Много векове преди идването на испанците в тамошните културно и географски изолирани от юдейско-християнски влияния земи се разказвали истории за голям потоп. Както читателят си спомня от част Трето Римско, вярвало се, че този потоп връхлетял цялата земя в края на четвъртото слънце. Гибелта дошла в формата на поройни дъждове и наводнения. Планините изчезнали и хората се превърнали в риби. Според ацтекската митология се спасили само 2 души, мъжът Кокс Косктли и жена му Ксочи Кецал, които били предупредени за катаклизма от един бог. Те се качили на голяма лодка, която им било заповядано да построят, и слезли на върха на висока планина. После народили много деца, които били неми, докато един гълъб им донесе удара на езиците. Тези езици били толкова различни, че децата не се разбирали помежду си. Подобното централоамериканско предание на Мечоака не секите още по-поразително напомня на разказа от Битие и месопотамските извори. Според него бог Тескатилпока решил да погуби цялото човечество с потоп и спасил само някой си Теспи, който се качил на голям кораб заедно с жена си, децата си и много животни и птици, както и с запази от зърно и семена, чието съхраняване било важно за бъдещото изхранване на човешката раса. Корабът спрял до планински връх, след като Тескатилпока заповядал на водите да се отдръпнат. Тъй като искал да провери дали вече може да слезе, Теспи пуснал един лешояд, но той започнал да разкъсва труповете, с които била осеяна земята, и не се върнал. Тогава мъжът пуснал други птици, от които се върнало само колибрито и му донесло клонка в клюна си. След този знак, че земята е започнала да се възражда, Теспи и семейството му слезли от ковчега си и започнали да се множат и да заселват света. Спомени за ужасен потоп, резултат от божествен гняв, са запазени и в Попълвух. Според този древен текст, великият бог решил да сътвори човечеството скоро след началото на времето. Това бил само опит и той започнал с фигури от дърво, които приличали и приказвали като хора. Тези същества изпаднали в немилост, защото не запомнили своя създател. И затова сърцето на небесата донесло потоп, започнал голям потоп, който се стоварил въз главите на дървените същества. Тежка смола се изляла от небето. Лицето на земята помръкнало и завалял черен дъжд, който продължил ден и нощ. Дървените фигури били унищожени, начупени и убити. Не всички обаче загинали. Подобно на ацтеките и мечоака не секите, майите в Юкатан и Гватемала вярвали, че се спасил един мъж и една жена. Великият баща и великата майка, които наново заселили земята и станали прародители на всички следващи човешки поколения. Южна Америка. Чипките обитават Централна Колумбия. Според митовете им те отначало живеели като диваци, без закони, земеделие и религия. Един ден при тях дошъл старец от друга раса. Той имал гъста и дълга брада и се казвал Бочика. Старецът научил чипките да строят колиби и да живеят заедно в общество. Жена му била голяма красавица и се казвала Чия.
Тя се появила след него, но била зла и обичала да пречи на алтруистичните усилия на мъжа си. Тъй като не можела пряко да го победи, чия с помощта на магия предизвикала голям потоп, в който загинали повечето хора. Бочика много се разгневил и прогонил жена си от земята на небето, където тя се превърнала на луната и имала за задача да осветява нощите. Освен от това той заповядал на водите на потопа да се отдръпнат и повикал малцината оцелели от планините, където били намерили убежище. После им дал закони, научил ги да обработват земята и институционализирал култа към слънцето с периодични празници, жертвоприношения и поклонения. Накрая разделил властта между двама вождове и прекарал остатъка от дните си на земята в кротко съзерцание като аскет. Когато се възкачил на небето, Бочика станал бог. Още по наюг еквадорското индианско племе на канарците разказва древна история за потоп, от който се спасили двама братя, като се качили на върха на висока планина. Колкото повече се издигала водата, толкова по-висока ставала планината и така братята оцелели. Когато били открити, бразилските индианци топинамба почитали неколци на герой-създатели или цивилизатори. Първият от тях бил Монан Древен, стар, създател на човечеството, който по-късно унищожил света с потоп и огън. Както видяхме в част 2 Римско, Перу е особено богато на легенди за потопа. Типичната версия разказва за индианец, който бил предупреден за потопа от една лама. Двамата заедно избягали на високата планина Вилкакото. Когато се изкачили на върха на планината, те видели, че там вече са намерили убежище всякакви видове птици и животни. Морето започнало да се покачва и покрило всички равнини и планини, освен върха на Вилкакото, ала вълните плискали толкова високо, че животните били принудени да се съберат плътно едни до други. След 5 дни водата се отдръпнала и морето се върнало в бреговете си. Но загинали всички хора, освен един, и от него произхождат народите по света. Индианците арауканчили съхранили предание, според което някога имало потоп и почти никой не се спасил. Оцелелите намерили убежище на високата планина Тек-Тек Громотевицата или Блясъка, която имала 3 върха и можела да плава по вода. В далечния южен край на континента една яманска легенда от Тиера дел Фуего разказва, лунната жена причинила потопа. Това станало по време на големия катаклизъм. Луната мразила човешките същества. Тогава всички се удавили, освен малцината, които успели да избягат на 5-те планински върха, които водата не покрила. Друго племе от Тиера дел Фуего, Пехуенче, свързва потопа с дълъг период на мрак. Слънцето и луната паднали от небето и светът останал без светлина, докато накрая два гигантски кондора върнали слънцето и луната на небето. Северна Америка. В същото време в другия край на двете Америки, при инуитите на Аляска, съществуваше предание за ужасен потоп, придружен от земетръс, който толкова бързо обходи лицето на земята, че само неколци на души успели да избягат с канутата си или да намерят убежище по върховете на по-високите планини. Индианците Луизиана от Южна Калифорния имаха легенда, според която потопът покрил планините и погубил повечето хора. Спасили се само неколцина, защото избягали на най-високите върхове. Оцелелите останали там, докато водите се отдръпнали. Още по на север подобни митове бяха записани при хороните. Една легенда на индианците Монтаня от алгонкинското семейство разказваше как Мичабо, или големия заек, възкресил света след потопа с помощта на гарвен, видра и мускусен плъх. Историята на двете дакоти от Линд, авторитет труд от Х. Украинско и Х.В. който запазил много местни предания, иначе обречени на изчезване, предава един ирокески мит, според който морето и водите едно време залели сушата и всички хора загинали. Индианците Чикаша твърдели, че светът бил унищожен от вода, но се спасили едно семейство и по 2 животни от всеки вид. Сиуксите също разказвали за време, когато нямало суша и измрели всички хора. Навсякъде само вода. Докъде са се разпространили вълните на големия потоп по митологичните спомени на човечеството? Наистина до много далече. От целия свят са известни над 500 легенди за потопа и след като проучил 86 от тях 20 азиатски, 3 европейски, 7 африкански, 46 американски и 10 от Австралия и Тихия океан, специалистът доктор Рихард Андре стигнал до извода, че 62 са напълно независими от месопотамския еврейския разказ.
Например, йезуитските учени, които били сред първите европейци, посетили Китай, получили достъп до императорската библиотека и там имали възможност да се запознаят с огромен труд, състоящ се от 4320 тома, предаван от древни времена и съдържащ всички знания. В тази колосална книга имало много разкази за събитията, които последвали, след като хората се разбунтували срещу висшите богове и Вселената потънала в хаос, планетите променили курса си. Небето се наклонило на север. Слънцето, луната и звездите променили движението си. Земята се разпаднала на парчета, водите в недрата яростно се надигнали и залели сушата. Народът Чуонг в джунглите на Малайзия вярва, че нашият свят, който наричат Седма Земя, от време на време се обръща наопаки, така че всичко се наводнява и загива. С помощта на Бога Творец Тохан обаче равната нова повърхност, която преди била долната страна на Седмата Земя, се оформя в планини, долини и низини. Посаждат се нови дървета и се раждат нови хора. Според мита за потопа от Лаос и Северен Тайланд преди много време в Горното царство живеели същества, наречени Тени, докато господари на Долния свят били и трима велики мъже, Пулен Сеунг, Кунка Ударен Иан и Кунка Ударен Иет. Един ден Тените заявили, че преди да хапнат каквото и да е, хората в израз на уважение трябва да им дават част от храната си. Хората отказали и Тените от ярост предизвикали потоп, който унищожил цялата земя. Тримата велики мъже построили сал, върху който вдигнали малка къща и отплавали с няколко жени и деца. Така те и потомците им се спасили от потопа. Карените в Бирма имат предания за глобален потоп, от който с сал се спасили двама братя. Такъв потоп присъства и във виетнамските митове, според които един брат и една сестра оцелели в голям дървен сандък, също съдържащ по две животни от всеки вид. Няколко племена австралийски аборигени, особено онези, чието традиционни обиталища са по тропическия северен бряг, приписват произхода си на голям потоп, който унищожил предишната суша и общество. В същото време според митовете за произхода на много други племена за потопа била виновна космическата змия Юрлунгур, свързана с дъгата. Според някои японски предания тихоокеанските острови на Океания са образувани, след като се отдръпнали водите на голям потоп. В самата Океания съществува хавайски мит, разказващ, че светът бил унищожен от потоп и по-късно възстановен от бог Тангалоа. Самоанците вярват, че някога наводнение погубило цялото човечество. Спасили се само двама души, които отплавали с лодка в морето и накрая слезли на архипелага Самоа. Елада, Индия и Египет. На другия край на света старогръцката митология също е пълна с спомени за потоп. Там обаче, както и в Централна Америка, наводнението не се смятало за изолирано явление, а за поредната катастрофа от редица разрушавания и възстановявания на Земята. Ацтеките и майите говорили за последователни слънца или епохи като нашата и петата и последната. По подобен начин устните предания на Елада, събрани и записани от Хезиод през 8 век. Разказват, че преди сегашното творение на Земята били съществували 4 по-древни раси. Всяка от тях била по-развита от следващата. И в определения и час всяка била поглъщена от геологически катаклизъм. Първото и най-древно творение било златната раса на човечеството. Хората живеели като богове, безгрижни, без проблеми и скърби. Безкрайно пирували на своите угощения. Умирали така, сякаш просто се унасяли в сън. С времето и по заповед на Зевс тази златна раса потънала в земните недра. Последвала я сребърната раса, която на свой ред била заменена от бронзова. След това дошла раса от герой, наследена от желязната раса, нашата, петото и последно творение. От особен интерес за нас е съдбата на бронзовата раса. Описани от митовете като хора с сила на изполини и могъщи ръце, тези страшни мъже били изтребени от царя на бурите Зевс като наказание за провинението на Прометей, бунтовния титан, който дал на човечеството огъня. Средството, използвано от отмъстителното божество за прочистването на земята, било потоп. В най-широко разпространената версия на историята Прометей направил дете на човешка жена. Тя родила син на име Девкалион, който бил цар на Фтия в Тесалия и се оженил за Пира, Рижата, дъщеря на Епиметей и Пандора. Когато Зевс взел съдбоносното си решение да погуби бронзовата раса, предупреден от Прометей, Девкалион направил дървен ковчег, натоварил в него всичко необходимо и влязъл вътре заедно с Пира. Царят на боговете направил така, че
че от небето са излели силни дъждове, които наводнили по-голямата част от земята. В този потоп загинало цялото човечество, освен неколцина, които избягали на най-високите планини. По това време Тесалийските планини се разцепили на две и цялата страна чак до Коринтския провлак и Пелопонес се покрила с вода. Девкалион и Пире плавали по това море с ковчега си в продължение на 9 денонощия и накрая спрели на планината Парнас. След като дъждовете престанали, те слезли и направили жертвоприношение на боговете. В отговор Зевс пратил Хермес при Девкалион с разрешение да поиска каквото желае. Той поискал човешки същества. Зевс му заповядал да вземе камъни и да ги хвърля през рамото си. Камъните, които хвърлил Девкалион, се превърнали в мъже, а тези, които хвърлила Пира, в жени. Древните елини гледали на Девкалион така, както евреите гледали на Ной, като на прародител на своя народ и основател на много градове и храмове. Подобна фигура била почитана във ведическа Индия преди повече от 3000 години. Един ден разказва легендата. Докато ритуално се мил, един мъдрец на име Ману открил в шепата си мъничка рибка, която го помолила да не я убива. Той се смилил над нея и я поставил в стъкленица. На другия ден обаче рибката толкова много била пораснала, че трябвало да я пусне в едно езеро. Скоро и езерото и станало тясно. «Хвърли ме в морето», казала рибата, която всъщност била проявление на бог Вишну, «и там ще ми е по-добре». После богът предупредил Ману за надвиснал потоп. Той му пратил голям кораб и му заповядал да натовари по две животни от всеки вид и семена от всички растения и накрая сам да се качи. Ману едва изпълнил нарежданията, когато океанът се надигнал и залял всичко, и не се виждало нищо друго, освен Вишну в неговата рибешка форма, громадно еднорого същество с златни люспи. Ману завързал своя ковчег за рога на рибата и Вишну го затеглил по преливащите води, докато накрая спрял до върха на планината на севера. Рибата казала, аз те спасих, завържи кораба за някое дърво, за да не го отнесе водата, докато си на планината, и когато водите се отдръпнат, ще слезеш на сушата. Потопът отнесъл всички същества и Ману останал сам. С него и с животните и растенията, които спасил от гибел, започнала нова епоха. След година от водите се появила жена, която се обявила за дъщеря на Ману. Двамата се оженили, родили деца и така станали създатели на сегашната човешка раса. Накрая, но в никакъв случай на последно място, древноегипетските предания също разказват за голям потоп. Един погребален текст, например, открит в гробницата на фараона Сети I Римско, разказва за гибелта на греховното човечество в потоп. Причините за тази катастрофа са изложени в глава си LXXV на книга на мъртвите, която приписва следната реч на лунния бог Тот. Те водиха сражения, караха се, вършиха злини, връждуваха помежду си, убиваха, потискаха други. Затова ще унищожа всичко, което съм създал. Тази земя ще потъне във водната бездна с бушуващ потоп и ще стане равна като в началото на времето. Последите на една загадка. С думите на Тот направихме пълен кръг и отново се върнахме при шумерския и библейския потоп. Но земята се разтля пред лицето Божие и напълни се земята с злодейства, казва Битие. И погледна Господ Бог на земята, и ето, тя беше разтляна, понеже всяка плът се бе отклонила от своя път на земята. И рече Господ Бог на Ноя, краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни с злодейства от тях, и ето, аз ще ги изтребя от земята. Подобно на Девкалионовия потоп, на потопа на Ману и на онзи, който унищожил Ацтекското четвърто слънце, библейският потоп сложил край на една епоха. Последвала е нова, нашата, населена от Ноевите потомци. Още от самото начало обаче станало ясно, че и тази епоха след време ще свърши с катастрофален край. Както се пее в една стара песен, Бог даде на Ной знака на дъгата, край на водата, огън чака я земята. Библейският извор за това апокалиптично пророчество се открива във второ послание на апостол Петър. Най-първо знайте това, че в последните дни ще се явят подигравачи, които вървят по своите си похоти и казват, де е обещанието за неговото пришествие. Защото, откак бащите ни починаха, всичко си стои тъй, както в началото на творението. Защото тия, които това искат, умишлено забравят, че небесата и земята от край бяха съставени от вода и чрез вода с силата на Божието Слово, поради което тогавашния свят, потопен от вода, загина. Сегашните небеса и земята, съхранявани от същото слово, пазят се за огъня в деня на съда и погибелта на нечестивите човеци.
и ще дойде денят Господен, както крадец идва нощем. Тогава небесата с шум ще преминат, стихиите ще пламнат и ще се разрушат, а земята и всички неща по нея ще изгорят. Следователно Библията говори за две епохи на света, като нашата е втората и последната. В други култури се наблюдават различен брой творения и унищожения. В Китай, например, древните епохи се наричат киси. От началото на времето до Конфуций са изминали 10. В края на всеки кис с цялостна конвулсия на природата морето се надига от леглото си, планините се откъсват от земята, реките променят курса си, хората и всичко загива, древните следи се заличават. Будистките писания говорят за 7 слънца, всяко от които е загинало от вода, огън или вятър. Очаква се в края на 7-то слънце, сегашният световен цикъл, земята да избухне в пламъци. Преданията на аборигените от племената Саравак и Сабах разказват, че някога небето било ниско и загинали 6 слънца. Сега светът е осветен от 7-то слънце. Сибилинските алал книги говорят за 9 слънца, които са 9-те епохи и предричат още 2 епохи, 8-то и 9-то слънце. От другата страна на Атлантическия океан индианците Хопи в Аризона, които са далечни роднини на ацтеките, разказват за 3 предишни слънца, всяко от които завършило с гибел, следвано от постепенно възраждане на човечеството. В ацтекската космология, разбира се, преди нашето имаше 4 слънца. Такива малки разлики, свързани с точния брой на разрушенията и сътворенията в една или друга митология, не бива да ни отвличат от забележителното съвпадение на древните предания. По целия свят тези легенди, изглежда, свидетелстват за глобални катастрофи. В много случаи характерът на всеки последователен катаклизъм е неясен поради използването на поетичен език и натрупването на метафори и символики. Освен това, доста често се изобразяват поне 2 вида бедствия, обикновено наводнения и земетресения, но понякога огън и ужасяващ мрак. Всичко това води до оформянето на хаотична картина. Митовете на хопите обаче изпъкват с прямотата и простотата си. Те ни съобщават следното. Първият свят бил разрушен като наказание за човешките престъпления с всепоглъщащ огън, който идвал отгоре и отдолу. Вторият свят завършил, когато земното кълбо се преобърнало на уста си и всичко се покрило след. Третият свят завършил със световен потоп. Сегашният свят е четвъртият. Съдбата му ще зависи от това дали неговите обитатели живеят в съответствие с плановете на Твореца. Тук попадаме по следите на една загадка. И макар че може би никога не ще проумеем плановете на Твореца, би трябвало да се в състояние да разгадаем загадката на собствените ни митове за глобално унищожение. С тези митове пряко ни говорят гласовете на древните. Какво се опитват да ни кажат? Глава 25. Многобройните маски на апокалипсиса. Подобно на северноамериканските индианци хопи, авестийските арийци от предислямски Иран вярвали, че преди нашата имало 3 епохи на сътворение. Хората през първата били чисти и безгрешни, били високи и живеели дълго, но накрая злия обявил война на свещения бог Ахура Мазда и последвал бурен катаклизъм. През втората епоха злия бил слаб. През третата доброто и злото били точно балансирани. През четвъртата епоха, сегашната епоха на света, злото триумфирало в началото и от тогава запазило господството си. Предсказано е, че краят на четвъртата епоха скоро ще настъпи, но тук ни интересува катаклизмът в началото на първата епоха. Това не е наводнение и все пак в толкова много отношения напомня за преданията за глобален потоп, че несъмнено има някаква връзка. Авестийските писания ни връщат във времето, когато раят бил на земята и далечните предци на древноиранския народ живеели в легендарната Арианамвайджа, първото добро и щастливо творение на Ахура Мазда, което процъфтявало през първата световна епоха, митичното рождено място и първата родина на арийската раса. В онези дни Арианамвайджа имала мек и благоприятен климат с 7 летни месеца и 5 зимни. Тя била богата на дивеч, давала изобилна реколта и поливадите и течали пълноводни потоци, ала Анхраманю, злия, я превърнал в необитаема пустиня с 10 месеца зима и само 2 лято. Първата от добрите земи и страни, които аз, Ахура Мазда, сътворих, беше Арианамвайджа. Тогава Анхраманю, който е пълен със смърт, направи обратното, могъща змия и сняг. Сега има 10 месеца зима, 2 месеца лято и те са студени за водата, студени за земята, студени за дърветата. Навсякъде има дълбок сняг, това е най-страшното бедствие.
Читателят ще се съгласи, че се говори за внезапна и драстична промяна в климата на Ариан Вайджа. Авестийските писания не оставят никакво съмнение. По-рано те описват среща между небесните богове, свикана от Ахура Мазда, и ни разказват, че почтеният има, добрият пастир, всеизвестен в Ариан Вайджа, присъствал на тази среща заедно с всичките си добродетелни смъртни. И точно тук започват да се появяват странните паралели с преданията за библейския потоп, защото Ахура Мазда се възползва от срещата, за да предупреди има за надвисналото бедствие. И заговори Ахура Мазда на има, думайки, почтение има. Връз материалния свят ще се спусне пагубна зима, която ще донесе смъртоносен студ. Видимият свят ще бъде споходен от злата зима и сняг ще се сипе в изобилие. И ще изгинат трите вида животни, онези, които живеят в пустоща, онези, които живеят по планинските върхове, и онези, които живеят в долините в убежището на конюшните. Затова направи вар подземна пещера и вземи там от всички видове твари, големи и малки, добитък, товарни животни, хора, кучета, птици и от червените горящи огньове. И направи там река. И пусни птици по дърветата край водата, в злака, що е вечен. Вземи от всички растения най-красивите и най-благоуханните, и от всички плодове най-сочните. Всички тези неща и твари не ще загинат, дърде са във вара. Ала не взима и изродена твар, ни безсилна, ни луда, ни зла, ни измамна, ни злобна, ни завистлива, ни човек с неправилни зъби, ни прокажен. Освен мащабите на начинанието между направение по божествено внушение варна има и направение по божествено внушение варна, но има само една истинска разлика. Ковчегът е средство за оцеляване от ужасен и опустошителен потоп, който ще погуби всички живи същества, като удави света във вода. Варът е средство за оцеляване от ужасна и опустошителна зима, която ще погуби всички живи същества, като покрие земята след и сняг. Бундахиш, друго зороастрийско писание, за което се вярва, че съдържа древни материали от изгубената част от оригиналната Авеста, разказва повече за ледниковия катаклизъм, който сполетял Ариан Вайджа. Когато пратил смъртоносен студ, Анхраманю накарал небето да обезумее. Това позволило на злия да завладее една трета от небето и да го покрие с мрак, докато ледената покривка стягала хватката си. Неописуем студ, огън, земетресения и обезумели небеса. Не само иранските авестийски арийци, които са мигрирали от някаква далечна прародина в Западна Азия, разказват предания, отразяващи цялостната обстановка на големия потоп по начини, които едва ли са случайни. Въпреки че най-често се свързват с наводнение, в много различни краища на света познатите теми за божественото предупреждение и спасяването на част от човечеството от световната катастрофа се откриват във връзка с внезапно заледяване на Земята. В Южна Америка, например, индианците Тоба от района на Гран Чако, разположен в днешен Парагвай, Аржентина и Чили, все още разказват древен мит за настъпването на големия студ. Този път предупреждението идва от страна на полубожествен герой, наречен Асин. Асин казал на един човек да събере колкото може дърва и да покрие колибата си с дебел пласт слама, защото приближавало време на голям студ. Веднага щом колибата била готова, Асин и човекът се затворили вътре и зачакали. Когато настъпил големият студ, треперещите хора започнали да идват и да ги молят за главни. Асин бил твърд и давал въглени само на онези, които му били приятели. Хората замръзвали и цяла нощ плакали. В полунощ всички били мъртви, млади и стари, мъже и жени. Този период на лед и сняг продължил много дълго време и всички огньове угаснали. Скрежът бил дебел като кожа. Също като в авестийските предания, изглежда, че големият студ бил придружен от пълен мрак. Според думите на един старейшина на индианците Тоба, тези бедствия били пратени, защото когато се напълни с хора, земята трябва да се промени. Човечеството трябва да се разреди, за да се спаси светът. Когато настанал дългият мрак, слънцето просто изчезнало и хората измрели от глад. Когато храната им свършила, те започнали да ядат децата си. Накрая всички измрели. Книгата на Майте Пополвух свързва потопа с много град, черен дъжд, мъгла и неописуем студ. Там също се казва, че през този период било облачно и здрач обгърнал цялата земя. Лицата на слънцето и луната били скрити. Други майски извори потвърждават, че тези странни и ужасни явления били преживяни от човечеството във времената на древните. Светът помръкнал. Слънцето отначало било ярко и ясно. После попладне потъмняло.
Слънчевите лъчи се появили едва на 26-та година след потопа. Читателят може би си спомня, че в много митове за потопи и катастрофи се споменава не само за пълен мрак, но и за други промени във вида на небесата. В Тиера дел Фуего, например, разказват, че Слънцето и Луната паднали от небето, а в Китай, че планетите променили курса си. Слънцето, Луната и звездите променили движението си. Инките вярвали, че в древни времена андите се разцепили, когато небето обявило война на Земята. Индианците Тарахумара в Северно Мексико са запазили легенди за световно унищожение, основани на промяна в пътя на Слънцето. Един африкански мит от Южно Конго твърди, че много отдавна Слънцето срещнало Луната и я замерило скал, което я направило по-тъмна. Тогава имало голям потоп. Индианците Кахто от Калифорния просто казват, че небето паднало. А древните гръко-римски митове съобщават, че Девкалионовият потоп бил непосредствено предшестван от ужасни небесни явления. Те са живо изобразени в историята за Фаетон, синът на Слънцето, който впрегнал колесницата на баща си, ала не успял да я поведе по бащиния си път. Скоро огнените коне усетили, че юздите им са в неопитна ръка. Те са изправили на задни крака и се отклонили настрани, излезли от обичайния си път и тогава цялата земя с удивление видяла, че вместо да продължи величествения си, благотворен ход по небето, Слънцето гневно се стрелнало надолу като метеор. Тук не е мястото да разсъждаваме какво може да е предизвикало тревожните небесни смущения, свързани с легендите за катаклизми по целия свят. За нашите цели е достатъчно да отбележим, че тези предания, изглежда, говорят за същото обезумяване на небесата, което придружавало фаталната зима и ледената покривка, описани в иранската Авеста. Има и други аналогии. Например, огънят често следва или предшества потопа. В случая с приключението на Фаетон тревата повехнала, реколтата изгоряла, дърветата избухнали в пламъци и дим, после голата земя под тях се напукала и почернелите скали се пръснали на парчета от топлината. Във връзка с наводнението нерядко се споменава и за вулканизъм и земетръси, особено в Америка. Индианците Араукано в Чили съвсем ясно казват, че потопът бил резултат на вулканични изригвания, придружени от силни земетресения. Майтемам в Сантьяго Чималтенанго, Западна Гватемала, са запазили спомени за потоп от горяща смола, който бил едно от средствата на световното унищожение. А според индианците Матако в Гран Чако, Аржентина, черен облак дошъл от юг по време на потопа и покрил цялото небе. Паднали мълнии и се чували гръмотевици. И все пак капките, които падали, не били дъжд. Били като огън. Чудовище подгонило Слънцето. Една древна култура може би съхранява по-живи спомени в митовете си от която и да е друга. Културата на така наречените тевтонски племена в Германия и Скандинавия, която най-добре е представена в песните на северните скалди и мъдреци. Историите, разказвани в тези песни, имат своите корени в минало, което може да е по-древно, отколкото предполагат учените. В тях познаните образи се съчетават с странни символи и алегоричен език, който разкрива катаклизъм от ужасна величина. В някаква далечна гора на изток една стара великанка родила цяло котило вълчета, чието баща бил Фенрир. Едно от тези чудовища подгонило Слънцето, за да го хване. Гонитбата дълго време била напразна, ала вълкът с всеки сезон ставал все по-силен и накрая го настигнал. Ярките лъчи един по един помръкнали и Слънцето придобило кърваво-червена окраска, сетне напълно изчезнало. Тогава над света се възцарила страховита зима. От всички посоки на хоризонта се спуснали снежни бури. Цялата земя била обхваната от война. Брат убивал брата, децата вече не почитали кръвните връзки. Настъпило време, в което мъжете не били по-добри от вълци и се избивали един други го. Скоро светът щял да потъне в бездната на небитието. Междувременно вълкът Фенрир, който боговете много отдавна били завързали, най-сетне скъсал въжето си и избягал. Той отръскал козината си и светът затреперил. Ясенът Игдразил земната ос се разклатил от корените до най-високите си клони. Планините се срутили или разцепили от върха до основите и джуджетата, които живеели в тях, отчаяно и напразно търсили изчезналите си входове. Изоставени от боговете, хората били прогонени от домовете си и човешката раса била пометена от лицето на земята. Самият свят започнал да губи формата си. Звездите вече се спускали от небето и падали в зайналата бездна. Те били като лястовици, уморени от прекалено дълго пътуване, които падат и потъват във вълните. Великанът Сурд запалил цялата земя.
Вселената се превърнала в огромна пещ. Пламъци бълвали от цепнатините в скалите, навсякъде се носело съскане на пара. Загинали всички живи твари и всички растения. Останала само голата пръст, но също като небето цялата земя била в пукнатини. После се надигнали и прелели всички реки и морета. От всякъде вълни се плискали във вълни. Те бавно покрили всичко и светът потънал под водата. Ала не всички хора загинали в страшната катастрофа. Скрити в дървото на ясена Игдразил, който всепоглъщащите пламъци на световния пожар не бил в състояние да изгорят, предците на бъдещата човешка раса се спасили от смърт. В това убежище те открили, че единствената им храна е утринната руса. И от останките на стария свят се родил нов. Земята бавно се показала над вълните. Планините пак се издигнали и от тях бликнали пелени от пееща вода. Новият свят, за който разказва този тевтонски мит, е нашият. Излишно е да отбелязваме, че подобно на петото слънце на ацтеките и майте, той е създаден отдавна и вече не е нов. Съвпадение ли е, че един от многобройните централноамерикански митове за потопа, в който се разказва за четвъртата епоха, четвъртият атъл вода, не поставя двойката на бъдещите прародители на човечеството в кораб, а в громадно дърво като Игдразил? Четвъртият атъл свършил с наводнения. Планините изчезнали. Спасили се двама души, защото един от боговете им заповядал да пробият дупка в дънера на много голямо дърво и когато небесата паднат, да се вмъкнат вътре. Двамата се подчинили и оцелели. Техните потомци отново заселили света. Не е ли странно, че един и същи символичен език постоянно се среща в древни предания от толкова отдалечени един от друг райони в света? Как може да се обясни това? Дали става дума за някаква огромна подсъзнателна вълна на интеркултурна телепатия, или е възможно елементи на тези забележителни универсални митове много отдавна да са били създадени от интелигентен и целеустремен народ? Кое от тези невероятни предположения е по-вероятно? Или загадката на митовете има други обяснения? Пак ще се върнем на тези въпроси. А какъв извод да направим за апокалиптичните разкази за огън и лед, наводнения, вулканични изригвания и земетръси в митовете? Те се отличават с натрапчив и познат реализъм. Дали е така, защото ни разказват за минало, което подозираме, че сме преживели, но нито можем ясно да си го спомним, нито напълно да го забравим? Глава 26. Вид, роден през дългата зима на Земята, през целия период, който наричаме история, всичко, което ясно си спомняме за себе си като вид, човечеството нито веднъж не е било изправено пред пълно унищожение. В различни райони през различни епохи е имало ужасни природни катастрофи. Но през последните 5000 години няма нито един случай, в който човешката раса като цяло да е била заплашена от изчезване. Винаги ли е било така? И възможно ли е, ако се върнем достатъчно назад в миналото, да открием епоха, в която нашите предци едва не загинали до крак? Изглежда, че тъкмо такава епоха е изобразена в апокалиптичните митове. Учените обикновено приписват тези митове на въображението на древните поети. Ами ако учените грешат? Ами ако някаква ужасна поредица от природни бедствия наистина е намалила броя на нашите праисторически деди до шепа хора, пръснати тук там по лицето на земята, далече дни от други и без връзка помежду си? Търсим епоха, която да съответства на митовете толкова точно, колкото пантовката на крака на пепеляшка. В това търсене обаче очевидно няма смисъл да проучваме периодите преди появата на съвременния човешки вид. Тук не ни интересуват Homo habilis, Homo erectus и дори Homo sapiens neanderthalensis. Интересува ни само Homo sapiens sapiens, нашият вид, а ние не сме на Земята от много отдавна. Учените, които се занимават с първите хора, не са на еднакво мнение преди колко време сме се появили. Както ще видим, някои изследователи смятат, че човешките останки на възраст над 100 000 години може би са напълно модерни. Други се обявяват за по-скромната възраст от 35-40 000 години, а трети предлагат компромисната цифра 50 000. Но никой не е сигурен. Произходът на напълно съвременните хора, наречени с подвидовото име Homo sapiens sapiens, си остава една от големите загадки на палеоантропологията, признава един специалист. В каменелостите свидетелстват за около 3,5 милиона години еволюция. Те започват с един дребен двуног хоминид, получил прозвището Луси, чието останки били открити през 1974 година.
в етиопската част на източноафриканската голяма рифова долина. С мозъчен обем около 400 кубически сантиметра по-малко от една трета от днешната средна стойност, Луси определено не е човек. Но не е има имуна и е имала някои забележително човекоподобни черти, особено изправената и походка, формата на таза и задните и зъби. Поради тази и други причини мнозинството палеоантрополози приемат нейния вид, класифициран като Australopithecus afarensis, за нашия най-древен, пряк предшественик. Преди около 2 милиона години представители на Homo habilis, първите от рода Homo, към който принадлежим и ние, започнали да оставят своите фосилизирани черепи и скелети. С времето този вид прояви ясни признаци за еволюция към по-грацио най-висша форма и към по-голям и гъвкав мозък. Homo erectus, който се застъпил по време и надживял Homo habilis, се появил преди около 1 600 000 години и имал мозъчен обем около 900 кубически сантиметра за разлика от 700 кубически сантиметра при Homo habilis. В периода от около 1 милион години след това до преди 400 000 години не настъпили значими еволюционни промени, или поне не са регистрирани в достигналите до нас в каменелости. После Homo erectus влязъл през портата на изчезването в хоминидния рай и бавно, изключително бавно, започнал да се появява вида Sapiens. Трудно е да се установи точно кога започнал преходът към по-разумна форма, който се изразява в увеличаване на мозъчния обем и намаляване дебелината на черепните кости. Някои смятат, че началото му може да се датира преди 400 000 години. За съжаление от този важен период просто няма достатъчно вкаменелости, за да сме сигурни какво се е случвало. Преди 400 000 години обаче определено не се появило нищо, което да е близко до нашия разказвачески и митотворчески подвид Homo sapiens sapiens. Учените са единодушни, че разумните хора трябва да са еволюирали от Homo erectus и е вярно, че през периода 400 000, 100 000 г. пехре, хехре, наистина са съществували някои архаични сапиентни популации. За съжаление връзката на тези преходни видове с нас далеч не е ясна. Както отбелязахме, някои изследователи отнасят първите претенденти за членство в изключителния клуб на Homo sapiens sapiens към последната част от този период. Но всички тези човешки останки са фрагментарни и тяхното определене в никакъв случай не е общо прието. Най-древната находка, част от черепен капак, вероятно произхожда от съвременен човек, датиращ от 113 000 г. пехре, хехре. Около тази дата за пръв път се появил и Homo sapiens neanderthalensis, доста специфичен подвид, известен на повечето от нас като неандерталец. Висок, много мускулист, с силно изразени надочни дъги и издадено напред лице, неандерталецът имал по-голям среден мозъчен обем от модерния човек 1400 кубически сантиметра, докато при нас тази стойност е 1360. Големият мозък несъмнено представлявал важно качество за тези интелигентни, духовно чувствителни, находчиви същества и вкаменелостите предполагат, че до преди 40 000 години те били доминиращ вид на планетата. По някое време и през този дълъг и неясен период се появил Homo sapiens sapiens и оставил фосили от преди около 40 000 години, които безспорно принадлежат на модерни хора, напълно измествайки неандерталците от преди около 35 000 години. В обобщение, хора като нас, с които можем да се разминем на улицата, без да ни мигне окото, ако са избръснати и облечени в съвременни дрехи, са представителите на рода Homo най-много през последните 115 000 години, а по-вероятно едва през последните 50 000. Следователно, ако разгледаните апокалиптични митове наистина отразяват епоха на геологически катаклизми, преживяни от човечеството, те са станали през последните 115 000 години и по-вероятно през последните 50 000 години. Пантовката на пепеляшка, странно геологическо и палеоантропологическо съвпадение, че началото и развитието на последната ледникова епоха, от една страна, и появата и разпространението на съвременния човек, от друга, повече или по-малко се препокриват. Странен е и фактът, че и за двете се знае съвсем малко. Последната ледникова епоха в Северна Америка се нарича Уисконсинско заледяване по скалните наслаги, проучени в щата Уисконсин и геолозите датират първата и фаза преди 115 000 години.
След тази дата имало различни етапи на разширяване и свиване на ледената шапка, като най-бързото натрупване протекло преди 60 000-17 000 години. Процес, достигнал кулминация с Тейзуелското разширяване, чието максимум е към 15 000 г. Пере. Хере. Поради все още неизвестни причини обаче към 13 000 г. Пере. Хере. Се стопили милиони квадратни километри лед и до 8000 г. Пере. Хере. Уисконсинското заледяване окончателно завършило. Ледниковата епоха била глобално явление, засегнало и северното, и южното полукълбо. Ето защо сходни климатични и геологически условия преобладавали и в много други части на света, особено в Източна Азия, Австралия, Нова Зеландия и Южна Америка. В Европа ледената покривка започнала да се разширява от Скандинавия и Шотландия и обхванала по-голямата част от Великобритания, Дания, Полша, Русия, Германия, цяла Швейцария и отделни части от Австрия, Италия и Франция. Наречена Вюрм, тази европейска ледникова епоха започнала преди около 70 000 години, малко по-късно от американския си аналог, но достигнала максимум по същото време, преди 17 000 години, после ледът се отдръпнал със същата бързина. Основните етапи на ледниковата хронология са следните. 1. Преди около 60 000 години, когато вече били започнали Вюрм, Уисконсин и другите заледявания. 2. Преди около 17 000 години, когато ледената покривка достигнала своя максимум и в Стария, и в Новия свят. 3. Последвалият период на топене на леда, който продължил 7000 години. Следователно появата на Homo sapiens sapiens съвпада с продължителен период на геологически и климатични промени, период, който на първо място се характеризира с рязко заледяване и наводнения. Многобройните хилядолетия, през които ледът безмилостно се разширявал, трябва да са били ужасни за нашите предци. Но най-страшни са били онези последни 7000 години на разледяване и особено моментите на изключително бързо и екстензивно топене. Нека не се нахвърляме на заключения за състоянието на социално, религиозно, научно или интелектуално развитие на човешките същества, преживели дългия колапс на тази бурна епоха. Масово разпространеният стереотип, че всички те са били примитивни пещерни обитатели, може да е грешен. Всъщност, за тях не се знае почти нищо и едва ли не единственото, което може да се каже, е, че физиологически и психологически са били хора точно като нас. Възможно е по време на преживените от тях катаклизми на няколко пъти да са били пред изчезване. Възможно е също митовете за големия потоп, на който учените не придават историческа стойност, да съдържат точни свидетелства за истински събития. Както ще видим в следващата глава, ако търсим период, който да съответства на митовете толкова точно, колкото пантовката на крака на пепеляшка, това, изглежда, е последната ледникова епоха. Глава 27. Лицето на земята помръкнало и завалял черен дъжд. През последната ледникова епоха ужасни сили връхлетели всички живи същества. Можем да съдим за въздействието им върху хората по твърдите свидетелства за тяхното влияние върху други големи видове. Често тези свидетелства изглеждат озадачаващо. Както отбелязва Чарлз Дарвин след посещението си в Южна Америка. Струва ми си, никой не може да се е удивил повече от мен на изчезването на видовете. Когато в Ла Плата, Аржентина открих за подкон сред останки на мастодонт, мегатерии, таксодонт и други измпери чудовища, едновременно съществували през много късен геологически период, аз се изпълних с почуда, защото след като знаех, че след довеждането си в Южна Америка от испанците, конят е подивял в цялата страна и с безпрецедентна бързина се размножава, аз се запитах какво може в толкова близкото минало да е унищожило някогашния кон при очевидно благоприятните условия на живот. Разбира се, отговорът би ледниковата епоха. Тя довела до измирането на тя когашните коне в Америка и на много други до тогава широко разпространени бозайници. А и това измиране не се ограничило до новия свят. Напротив, в различни краища на Земята поради различни причини и по различно време дългата епоха на заледяване станала свидетел на няколко отделни епизода на измиране. Повечето от многобройните изчезнали видове измрели през последните 7000 години между 15 000 и 8000 г. Пере. Хере.
На този етап от нашето проучване не се налага да установим специфичния характер на климатичните, сеизмичните и геологическите събития, свързани с различните разширявания и свивания на ледената покривка, които довели до измирането на животните. Логично можем да допуснем, че приливните вълни, земетръсите, силните урагани и внезапните промени на ледниковите условия са изиграли своята роля. Но каквито и да са реалните фактори, по-важен е самият факт, че масовото измиране на животни наистина е било резултат от катаклизмите през последната ледникова епоха. Тези катаклизми, както заключава в своя дневник Дарвин, трябва да са разтърсили из основи земното кълбо. В новия свят, например, между 15 000 и 8 000 г. пере, хере, измрели над 70 рода едри бозайници, включително всички северноамерикански представители на 7 семейства и цял един разред, пробосцидеа. Тези поразителни събития, сред които загиването на повече от 40 милиона животин, не били равномерно разпространени през целия период, напротив, огромното мнозинство от измиранията протекли само за 2000 години, между 11 000 и 9 000 г. пере. Хере. За сравнение, през последните 300 хилядолетия изчезнали едва около 20 рода. Същите процеси се наблюдават в Европа и Азия. Не прави изключение дори далечна Австралия, където за сравнително кратък период от време измрели около 19 рода едри гръбначни, не всички от които бозайници. Аляска и Сибир. Внезапното замръзване. Северните райони на Аляска и Сибир, изглежда, били най-тежко поразени от пагубните катаклизми между 11 000 и 9 000 г. пере. Хере. В една голяма ивица на смъртта около полярния кръг са открити останки от безброй едри животни, сред които трупове с все още непокътнатата плът и удивителни количества идеално запазени мамутски бивни. Всъщност, в двата региона били топени мамутски трупове за храна на товарни кучета и в ресторантските менюта в Фейрбанкс фигурирали мамутски пържоли. Един учен отбелязва, стотици хиляди животни трябва да са замръзнали или непосредствено след смъртта си и да са останали замръзнали, иначе месото и бивните нямаше да се запазят. Определено е действала някаква могъща сила, за да предизвика такава катастрофа. Доктор Дейл Гътри от Института по арктическа биология поставя интересния проблем за самото разнообразие на животни, обитавали Аляска преди украинско и хил. Пере. Хере. Когато научи за тази екзотична смесица от саблезъби тигри, камили, коне, носорози, магарета, елени с гигантски рога, лъвове, порове и антилопи, човек не може да не се зачуди за света, в който са живели. Това невероятно разнообразие на видове, толкова различно от днешното положение, повдига най-очевидния въпрос. Не е ли вероятно и останалата част от тази среда също да е различна? Почвата в Аляска, в която се откриват останките, представлява дребнозърнест тъмносив пясък. По думите на професор Хибан от университета в Нью-Мексико, плътно замръзнали в тази маса. Лежат сгърчени части от животни и дървета, смесени с парчета лед, пластове торф и мъх. Бизони, коне, вълци, мечки, лъвове. Цели стада очевидно са загинали заедно, погубени от една и съща сила. Такива камари трупове на животни или хора просто няма при обичайни условия. В различни пластове се откриват и каменни оръдия, замръзнали инситу ауал на огромна дълбочина и в контекста на ледникова фауна, което потвърждава, че хората са живели едновременно с изчезналите животни в Аляска. В пръстта на полуострова също има свидетелства за безпрецедентни атмосферни смущения. Мамути и бизони бяха разкъсани и смазани като че ли от разярена космическа ръка. На едно място можем да намерим преден крак и плешка на мамут с плът, ногти и косми, все още полепнали по почернелите кости. Наблизо са шията и черепът на бизон с прешлени, по които са останали сухожилия и хитинова обвивка на рога. Няма следи от нож или друго режещо оръжие както би трябвало, ако причината бяха праисторически ловци. Животните просто бяха разкъсани и пръснати наоколо като сламени плашила, въпреки че имаше и такива, които тежаха по няколко тона. Сред купчините от кости има дървета, също извити, начупени и натрупани на хаотични групи. И всичко това е покрито с фин пясък, след което е замръзнало. Почти същата картина се наблюдава в Сибир, където катастрофалните климатични промени и геологическите катаклизми протекли приблизително по същото време. В началото на Хехев,
Замръзналите мамутски гробища, разкопавани за слонова кост още от римската епоха, всяко десетилетие продължавали да дават по 20 000 чифта бивни. Отново изглежда, че в това масово измиране участва някакъв тайнствен фактор. Със своята покрита с кози на дебела кожа мамутите се смятат за адаптирани към студено време и в присъствието на останките им в Сибир няма нищо изненадващо. По-трудно е да се обясни обаче фактът, че наред с тях са загивали човешки същества, както и още много видове животни, които в никакъв случай не могат да се нарекат адаптирани към студа. Северно-сибирските равнини били обитавани от огромен брой носорози, антилопи, коне, бизони и други тревопасни животни, с които се хранели различни хищници, например, саблезъб тигър. Също като мамутите, тези животни били разпространени от крайните северни райони на Сибир до бреговете на Северния ледовит океан и още по на север до Ляков и Новосибирските острови, на съвсем малко разстояние от Северния полюс. Учените са установили, че не по-малко от 28 от 34-те животински вида, обитавали Сибир преди катастрофите през Х. Украинско и Х. Пехре. Хехре. Сред които мамутът на Осип, гигантският елен, пещерната хиена и пещерният лъв, са били адаптирани само към умерени условия. В този контекст, един от най-озадачаващите аспекти на масовото измиране, противоположен на онова, което ни карат да очакваме днешните географски и климатични условия, е фактът, че колкото по на север отива човек, толкова повече се увеличават количествата на мамутските и другите останки. Всъщност, изследователите твърдят, че някои новосибирски острови, далеч навътре в полярния кръг, като че ли почти изцяло се състояли от мамутски бивни и кости. Както пише френският зоолог от Х. Украинско и Х. Жорж Кувие, единственото логично заключение е, че преди това климатът в районите, в които са замръзнали животните, не е бил студен, защото иначе те нямаше да оцелеят. В мига, в който са загинали тези животни, е замръзнала и цялата област. Още много свидетелства предполагат, че през Х. Украинско и Х. Пехре. Хехре. В Сибир е настъпило внезапно замръзване. В своето проучване на новосибирските острови полярният изследовател барон Едуард фон Тол открил останките от саблезъб тигър и плодно дърво, което в изправено положение беше високо 27 метра. Дървото беше добре запазено във вечния лед, включително корените и семената му. Поклоните му все още имаше зелени листа и зрели плодове. В настоящия момент единственият представител на дървесната растителност на островите е върба, която расте до височина 2,5 см. Също толкова показателна за катаклизмичната промяна, настъпила в началото на големия студ в Сибир, е храната, която в момента на смъртта си саяли измрелите животни, мамутите загинали внезапно от силния студ. Смъртта ги сполетяла толкова бързо, че погълнатата растителност все още не е смляна. В устите и стомасите им са открити различни трави, синчец, лютиче, млада острица и див фасул, все още подлежащи на определене. Излишно е да отбелязваме, че днес в Сибир не расте такава флора. Нейното присъствие там през Х. Украинско и Х. Пехре. Хехре. Ни принуждава да приемем, че районът е имал благоприятен климат, умерен и дори топъл. Защо краят на последната ледникова епоха в други части на света е станал начало на фатална зима в този до тогавашен рай, е въпрос, който ще отложим до част 8 римско. Сигурно е обаче, че по някое време преди 12-13 хиляди години Сибир с ужасяваща бързина е бил връхлетян от унищожителен студ, който от тогава насам не е отхлабил хватката си. Като зловещо ехо от авестийските предания, земя, която допреди това се радвала на 7 месеца лято, почти за една нощ се превърнала в земя на лед и сняг с 10 месеца люта ледена зима.